Съмнявам се, че атлантите са попълнили подземната техногенна цивилизация на лемурийците. По-вероятно е те да не са достигнали равнището на феномена дематериализация-материализация на човешкото тяло, толкова необходимо за живот в Шамбала и Агарти. Катастрофата се разразява преди 850 000 години. Оста на Земята измества положението си, полюсите се разместват, настъпва всемирен потоп. Отново е въведен блокиращият принцип Сохм. Цивилизацията на атлантите не загива моментално. Част от тях с въздушните си кораби успяват да отлетят в района на Хималайте, Тибет и пустинята Гоби, най-високите области на Земята, които преди всемирния потоп са били Северен полюс. Те се настаняват по бреговете и островите на вътрешното море, разположено на мястото на пустинята Гоби, и преживяват още няколко десетки хиляди години. Но изолацията, малката численост и главно липсата на вълшебната пръчица, т.е. знанията от всеобщото информационно пространство, водят до деградация на обществото, подивяване и гибел. Превърналата се в навик, научна празнота не позволява на атлантите да оцелеят. Друга част от атлантите остават по високите участъци на африканския континент. Твърде бързо обаче, поради споменатите причини, с тях се случва същото. Според една хипотеза, те дават своята лепта за формирането на съвременните негри. Трета част от атлантите оцеляват на така наречения остров на Платон, който се намира в Атлантическия океан. Тази група се оказва най-прогресиращата, успява да запази знанията си въпреки невъзможността да контактува с всеобщото информационно пространство, организира научни изследвания, съхранява технологиите и подтиква хората да се усъвършенстват в духовно отношение без пряката поддръжка на онзи свят. Атлантите от острова на Платон успяват да се утвърдят в новите условия и да преживеят през дългия период от случилото се преди 850 000 години до преди 11 000 години. През това време водата, заляла Земята след всемирния потоп, постепенно отстъпва, открива се нова суша, на която се разселват хората от петата раса. Тези нови хора изглеждат на атлантите дребни, агресивни и глупави. С някои от тях воюват, а с други контактуват и са в приятелски връзки. Те обучават древните египтяни на много от технологиите си и заедно с тях построяват пирамидите, използвайки за пренасене на тежестите психоенергийното въздействие върху гравитацията. Пирамидите са изградени пред 75 000-80 000 години. След приключване на строителството, част от атлантите, а и някои египтяни слизат в подземните жилища под пирамидите, изпадат в състояние на дълбоко сомати и попълват генофонда на човечеството. Преди 11 000 години обаче астрономите на атлантите от острова на Платон предсказват, че върху Земята ще се стовари кометата Тифон. Тя действително пада в Атлантическия океан. Последната обител на атлантите загива, като изчезва в океанските глъбини. Цивилизацията им престава да съществува. Тя е с по-малък период в сравнение с лемурийската и не достига дори и малка част от нейното равнище. Научната празнота погубва атлантите. Периодът на арийците. Кой знае защо е прието арийци да се наричат германците? Това не е правилно, тъй като всички древни източници определят хората от нашата цивилизация като арийци. Арийците се появяват в недрата на атлантическата цивилизация приблизително преди 1 милион години. В средата на атлантите започват да се раждат хора с по-нисък кръст, без ципи, с големи носове и стъпала. Те са по-приспособени към земния начин на живот, поради което имат някои предимства пред атлантите. Тези необичайни на вид хора са активни и работоспособни, но в духовно отношение и особено в умението да оказват психоенергийно въздействие са много по-слаби от тях. Все пак обаче равнището на духовното им развитие е доста по-високо от това на съвременния човек. Първите арийци се научават от прародителите си атланти да владеят някои видове енергия на финия свят. Могат да изпадат в състояние на сомати и да предизвикват телепатични и телекинетични ефекти. Те са гиганти в сравнение с днешните хора и достигат 2-3 метра височина, но за атлантите са доста дребни. В крайния етап от цивилизацията на атлантите, когато първите арийци вече са на лице, блокиращият принцип Сохм още не действа. Затова и те като атлантите ползват знанията на онзи свят. Децата на първите арийци също не ходят на училище,
тъй като знанията им постъпват от всеобщото информационно пространство. Третото око на първите арийци е по-добре развито в сравнение с съвременния човек, но е с по-ограничени функционални способности, отколкото при атлантите. Те са и по-материализирани и свързани с сушата. Началният период в живота на първите арийци съвпада с раздорите, войните и култа към властта при атлантите. От тях приемат култа към властта, който се съхранява и досега в нашата арийска цивилизация. Заедно с атлантите първите арийци участват във войните. Те са по-издръжливи и непретенциозни. Арийците също осъзнават приближаването на глобалната катастрофа, но култът към властта е по-силен. Малко преди нея мнозина отиват в пещери, изпадат в дълбоко сомати и попълват генофонда на човечеството. Мисля, че арийската част от него се състои предимно от тези първи арийци, които преди изпадането в сомати живеят без блокиращия принцип Сохм и затова владеят основните знания на онзи свят, както и някои психоенергийни ефекти. Пророците с обичайната за нас външност, според мен, са първите арийци, изпаднали в сомати още преди всемирния потоп. Струва ми се, че те са знаели за Шамбала и Агарти и са почитали лемурийците, синовете на боговете. В навечерието на глобалната катастрофа много от тях изпадат в състояние на сомати не толкова за да попълнят генофонда на човечеството, а много скоро за да оцелеят. По време на всемирния потоп повечето от първите арийци загиват. Малцина оцеляват на останалите незалети участъци. Настъпват тежки времена. Жилищата, технологиите и апаратите са загубени. Най-тежкото обаче е, че поради въведения блокиращ принцип Сохм хората са отрязани от знанията на онзи свят. Започват да подивяват, настъпва постепенния преход към по-примитивен начин на живот. В тези условия арийците водят постоянни войни с останалите атланти. Те се оказват по-приспособени към суровите условия и на много участъци от сушата изтласкват атлантите. Бързо овладяват освобождаващите се от водата участъци и изграждат свои градове и села. Атлантите пък живеят в изолирани колонии и тъй като са малобройни и поради родствените бракове постепенно се израждат. Обществото на арийците не осъществява прогрес стотици хиляди години. Затова има обективни причини. Сушата след всемирния потоп представлява отделни каменисти острови, а изолираността и родствените бракове способстват за деградацията и влошаването на наследствените параметри. Има отделни сведения, че в този период от генофонда се появяват немалко пророци, но дейността им очевидно не води до успех, дегенеративните процеси при арийците се оказват по-силни. Ръстът им намалява и става около метър и половина, те все повече и повече се превръщат в диви племена. Създава се впечатлението, че преди 100 000-200 000 години живеят три основни групи арийци в районите на Тибет, Южна Африка и Средиземно море. Но първите две групи деградират и подивяват и само средиземноморската група бавно тръгва по пътя на прогреса и в крайна сметка се формира древноегипетската цивилизация, за което явно съдействат не само пророците, но и тесните контакти с атлантите от острова на Платон. Египетската цивилизация достига високо равнище на развитие. Очевидно строителството на пирамидите и принадлежи, но съвместно с атлантите от острова на Платон. Кога и защо загива тя? Трудно ми е да кажа. Може да се предположи, че древните египтяни не са преживели последиците от катастрофата след сблъсъка на Земята с кометата Тифон и гибелта на атлантите, чието знания и умения са ползвали. Преди 18 013 години в Тибет и Хималайте се появява нов пророк. Едни го наричат Ману, други – Рама, а трети – Бонпо Буда. Той е с огромен ръст и необичайна външност. Мисля, че именно неговите очи са изобразени на всички тибетски храмове. Както вече отбелязахме, при анализа на тези очи направихме извода, че те са принадлежали на лемуриец. Впечатлението ми е, че през целия период на арийската раса, като се започне от времето на всемирния потоп, като пророци от генофонда на човечеството са излизали само атланти и ранни арийци. Сред тях не е имало лемурийци. Дейността им не води до сериозни успехи. Арийската раса все повече и повече деградира. Около периода преди 18 000 години, човечеството се състои предимно от диви и полудиви племена, перспективите за развитие рязко намаляват.
Само египетската цивилизация изпъква на този фон, но и при нея се проявяват сериозни признаци на регрес. Шамбала и Агарти най-после решават да използват като пророк Лемуриец. Така преди 18 013 години на Земята се появява Бонпо Буда. Той започва да действа в района на Тибет, като подбира най-добрите мъже и жени сред арийците, изолира ги от полудивите племена. Започва да ги учи как да живеят и съдейства за размножаването и разселването им по земното кълбо. Точно тези хора според нас са имали и имат средностатистическите очи. Точно те се разпространяват, като изтласкват полудивите племена. Проследихме миграцията им по офталмогеометричната схема, а съхранилите се полудиви племена, не вместващи се в тази схема, са си останали на същото равнище. Именно тези хора, осветени от пророка Лемуриец, осъществяват постепенен прогрес. Като по-развити, те печелят конкурентната борба за територии срещу полудивите племена и на повечето места успяват да заменят полудивите арийци. Някъде се смесват с тях, но другаде успяват да съхранят чистотата на расата, тръгнала от Тибет, като външността им се променя в зависимост от условията на обитаване. Полудиви изолирани племена се запазват на някои острови от Тихоокеанския регион, джунглите на Амазонка и в Африка. Трябва също да се отбележи, че по данни от офталмогеометричната схема, някои групи арийци, потеглили от Тибет, все пак са подивели. Независимо от смесването с полудивите племена и отделни случаи на регионално подивяване, арийците, тръгнали от Тибет, успяват да осъществят постепенен прогрес за нашата цивилизация. Пророкът Лемуриец преустановява деградиращия път на развитие на арийската раса и затова завинаги остава в памета на хората, а очите му красят всеки тибетски храм като символ на прогреса. Арийската раса обаче я очаква сериозно изпитание. След падането на кометата Тифон в Атлантическия океан, Земята е обвита в мъгла, предизвикана от изхвърлянето на огромни маси прах в атмосферата. Някои автори пишат, че тъмнината продължава 1000-2000 години, други назовават значително по-къс срок. Трудно ми е да кажа какви са били условията за живот след катастрофата, но може да се предполага, че са били твърде сурови. В условията на оцеляване предимство имат арийците, излезли от Тибет, тъй като са по-напредничеви и способни да строят къщи, да ги отопляват, да шият дрехи, да отглеждат домашни животни, да се занимават с селско стопанство. Много полудиви и диви племена не оцеляват и сякаш очистват земята и човечеството от регресивното настъпление на дивашината, макар че някои от тях не само оцеляват, но и остават и досега на същото равнище. След катастрофата, свързана с падането на кометата Тифон, условията на живот на земята постепенно се нормализират. Но прогресът в развитието на обществото постоянно е възпиран, тъй като разцъфтява култът към властта, а култовете към доброто и знанията отстъпват на заден план. Безкрайните войни водят дори до това, че се създава идеал за човека като воин-защитник или воин-завоевател. Трябва веднага да се каже, че блокиращият принцип Сохм, който не позволява да се ползват знанията на онзи свят, не спомага за развитието на култа към знанията. В резултат, хората започват да забравят религията и само шепотът на кармата им подсказва за тяхната духовност. Затова се развиват езичеството, вярата в идоли и така нататък. На човечеството явно не му достигат божествени знания. Шамбала и Агарти не остават безучастни в тази ситуация. Преди 2000 години се появяват група пророци, които започват да насаждат на човечеството елементи от знанията на онзи свят. Успехите са налице, създадени са религиите – будистка, индуистка, християнска, мюсюлманска, юдейска и така нататък. Култовете към доброто и знанията се засилват, но не могат да се преборят с култа към властта. Междуособните войни се сменят от религиозни. Започва преразпределяне на териториите по религиозен принцип. Човечеството отново се отклонява от истинската линия на развитие и причината е в култът към властта. Дори и дума не може да става пред арийската цивилизация да се разкриват древните знания на лемурийците. През 18-19 век обаче в някои части на света се появява необичаен култ към знанията, който се основава на изучаването на физическия свят, без опити да се осмислят божествените знания. Прогресът тръгва с бързи темпове, независимо от блокиращия принцип Сохм.
Арийците сякаш показват, че може да съществува технически прогрес и без знанията на онзи свят. Но подобен култ към знанията крие последици, тъй като те се придобиват преди всичко в угода на властта. Назрява катастрофа, която не закъснява и се изразява в две световни войни. След Втората световна война, човечеството е под влиянието на разрушителната сила на оръжието, създадено на основата на новите знания. То започва да се замисля над това, че култът към знанията и култът към властта са несъвместими. Броят на войните на планетата намалява. При все това трябва да се признае, че различните религии, създадени преди около 2000 години, вече са спирачка, тъй като създават прецедент на войни за сфери на религиозно влияние. Досега процъфтяващият култ към властта прави опасно наличието на различни религиозни течения. Хората дори не се замислят, че коренът на религиите е един и същ. Настъпва времето те да се обединят и да се създаде единна религия. Дали този процес ще мине без войни и катаклизми? Не мога да кажа. Годината 1999 е край на Кали-юга и начало на Сатия-юга. Много пророчества свидетелстват за края на света. Нострадамус, Вира Брахмандра и някои други дори писаха, че на 11 август 1999 година ще има безпрецедентно пълно слънчево затъмнение. Светът ще потъне в тъмнина. Ще последват катастрофални явления, най-страшното от които ще бъде падането на комета или метеорит. Тя ще се стовари в Атлантическия океан. Огромни вълни ще залеят източното крайбрежие на САЩ и много райони в Европа. Ще има земетресения, урагани и торнадо. Предсказват, че ще загинат 2/3 от човечеството и едва 1/3 ще оцелее. Ще дойдат нови пророци, които ще обединят религиите и ще създадат единна религия на основата на доброто и любовта. Ще се появят и лъжепророци, изпратени от Антихриста. Постепенно ще настъпва векът на истината и пред човечеството ще се разкриват древните знания. Някои хора обаче, например Сатия Се и Баба, казват, че са доволни от развитието на човечеството, че няма да настъпи краят на света, а ще се върви непрекъснато към обединяването на всички религии и създаването на единна религия. Ще настъпи ли краят на света? Трудно е да се отговори еднозначно. Хората, които предсказват бъдещето, очевидно се опират на знанията на всеобщото информационно пространство, където имат способността да влизат. Струва ми се обаче, че бъдещето не е определено като неизбежна верига от предстоящи събития, тъй като би противоречало на основния принцип – пресъздаването на човека като саморазвиващо се начало. Мнението ми е, че бъдещето във всеобщото информационно пространство е представено като положителна и отрицателна прогноза за развитието на човечеството. Коя от тях ще се окаже вярна? До голяма степен зависи от нас самите. Трябва да помним, че доброто и знанията ще спомагат за положителната прогноза, докато злото и властолюбието могат да доведат до глобални катаклизми, включително и до края на света, или да създадат условия за регресивния фактор на еволюция, водещ до подивяване. Възможно е някои форми на живот от призракоподобен характер да не са еволюирали към уплътняване и да са се запазили в такъв вид и досега. С това може да се обясни феноменът привидения, духове и така нататък. Стрелка нагоре. Възможно е да са изпаднали в състояние на сомати, за да изчакат в пещерите пагубните последици от катастрофата. Стрелка нагоре. Прототип на легендарната Атлантида. Стрелка нагоре. Юга, източно епохално летоброене. Стрелка нагоре. Подивяването като регресивен еволюционен фактор. В предишната глава често се натъквахме на факти, когато цели народи се превръщат в полудиви и диви племена. Очевидно подивяването е регресивен еволюционен фактор, чиято роля не бива да се подценява. Преди няколко години пристигнах в Индонезия по покана на главния офталмолог на страната. Събраха се около 100 индонезийски лекари, пред които прочетох цикъл лекции и демонстрирах нашите нови операции. Индонезийските лекари ми харесаха, усмихнати, пъргави, интересуващи се от всичко ново. Те създаваха впечатлението на високо цивилизовани и образовани хора. Въпреки това нещо ме подбутваше да попитам за човекоядството, което, както знаем още от училище, е било разпространено в тази страна. Кажете ми, тук ядат ли хора? Не се сдържах аз
и попитах в личен разговор главния офталмолог. «Какво говорите?» – отвърна той. «Вече сме цивилизована страна и времената на човекоядството са в миналото. Нима толкова бързо се справихте с обичаите на дивите племена?» – настоявах аз. «Ами по принцип», – сконфузи се главният офталмолог. «В Индонезия има около 13 000 острова и на част от тях и до сега съществува човекоядство. Затова пък имаме специална канибалска полиция. Ако на някой остров изядат човек, тя веднага излита и наказва диваците. Стараете ли се да образовате полудивите племена, да ги учите на по-цивилизован начин на живот?» «Разбира се, че се стараем», беше отговорът. «Съществува специална държавна програма, но ми се струва, че е безполезно. Диваците не възприемат знанията, те са като животни, живеят с инстинктите си. Може би преди много години са били по-цивилизовани, но безвъзвратно и окончателно са подивели. Съмнявам се, че може да им се насажда цивилизация, по-скоро ще бъдат изтласкани от цивилизованите хора и постепенно ще загинат. Разбрах от вашите думи, че ако хората са преминали към примитивен начин на живот и са подивели, не е възможно да бъдат върнати към цивилизовани форми, казах аз. Мисля, че е така. Промълви главният офталмолог. Бил съм при такива племена, полагах усилия да им лекувам очите. Те обаче нищо не схващат, мозъкът им е недоразвит. Замълчах. От историята на човечеството знаех, че на мястото на индонезийските острови някога е съществувал основният континент Атлантида, на който е преуспявала велика цивилизация. Нима всички знания са били забравени. Нима процесът на подивяване не е могъл да бъде спрян. Нима подивяването е невъзвратимо. Маймуната от човека или човекът от маймуната. От училищната програма всички знаем, че човек е произлязъл от маймуната. А Рудолф Щайнер, след като е анализирал хрониката на Акаши, смята, че маймуната е произлязла от човека. Авторът пише следното. По-нататъчното развитие става възможно само защото част от човешките същества са достигнали много висока степен за сметка на другите. Най-напред се налага да се пожертват онези, които са лишени от дух. Смесването с тях, с цел размножаване, би смъкнало много развитите хора до тяхната степен. Затова всички, които могат да възприемат духа, са отделени от тях. Вследствие на това, те потъват все по-надолу и надолу до степента на животните. Така наред с човека се създават човекообразни животни. Може да се каже, че човекът по пътя си оставя зад себе си част от своите братя, за да се издигне самият той много високо. Такива хора от предишна епоха, преминали обратно развитие, са маймуните. Както човек някога е бил много несъвършен от сега, така и маймуните някога си били много съвършени в сравнение с сега, ако се вярва на Рудолф Щайнер, маймуните са произлезли от човека, а съвременните диваци от Индонезия, Амазонка и Африка са в стадии на постепенно преминаване в маймуноподобни същества. Предполагам, че и снежният човек е един от клоновете на подивелите. Дали наистина е така? Трудно е да се твърди каквото и да било. Но хипотезата за произхода на маймуната от човека не е по-малко убедителна, отколкото на човека от маймуната, тъй като в природата освен прогресивния еволюционен процес съществува и регресивен, чието наименование по отношение на човека е подивяване. Подивяването в човешката история. При проучването на източните литературни източници установих, че масовото подивяване е свързано с периоди на глобални катастрофи. В такова състояние са изпадали както атланти, така и арийци. Само леморийците избягват масовото подивяване, тъй като най-добрата част от тях, владеещи феномена дематериализация-материализация, се скриват под земята и организират Шамбала и Агарти. Там те достигат най-високата степен на развитие. В литературата не съм срещал сведения за подивяване на леморийци. Атлантите са изпадали в процес на масово подивяване два пъти. Зародили се още в недрата на леморийската цивилизация, те, оцелели частично след глобалната катастрофа, се лишават от ръководната роля на леморийците и започват постепенно да се смъкват към примитивния начин на живот. Както пише Лобсън Крампа, подивелите племена са измествани от по-напредничеви и така продължава до откриването на старинните писания на леморийците.
На базата на тези древни знания се осъществява прогресът на атлантическата цивилизация. Повторното им масово подивяване е след Всемирния потоп преди 850 000 години. Лобсън Крампа в същото произведение пише по този повод, че хората забравят своята култура и се връщат към стадия на подивяването. Правят си дрехи от животински кожи, хранят се с плодове и носят тояги с каменни накрайници. И така, останалите живи атланти след Всемирния потоп в повечето случаи постепенно подивяват, изтласкани са от арийците и загиват. Само атлантите от острова на Платон успяват да избегнат подивяването и да запазят цивилизацията си допреди 11 000 години, когато загиват в резултат на космически катаклизъм. Арийците, зародили се в недрата на атлантическата цивилизация и частично оцелели след Всемирния потоп, също са подложени на процес на масово подивяване. За това свидетелстват много литературни източници – Елена Блаватская, Лобсън Крампа и други. Подивяването сред арийците е толкова дълбоко и мащабно, че едва в сравнително неотдавнашен исторически период пророците успяват да прекъснат регресивния ход на еволюцията. Може да се предположи, че преди 11 000 години, след като на Земята пада кометата Тифон, е имало взрив на масово подивяване, свързано с променените условия на живот. Не всички подивели хора на планетата обаче са загинали, все още в редица региони те са се запазили. Кои са диваците? Днес диви и полудиви племена се срещат в Индонезия, Нова Гвинея, Австралия, Виетнам, Чили, Бразилия, Перу, Боливия, Еквадор, Сибир и в много страни в Африка. Проучвайки литературата, установихме, че сред съвременните диваци има потомци на трите основни раси на Земята – лемурийци, атланти и арийци. Най-очудващото е, че сред тях могат да се открият потомци на далечните и величествени лемурийци. Елена Блаватская пише, че плоскоглавите аборигени в Австралия са преки потомци на лемурийците. Поредицата от обзори на източната религиозна литература показва, че тамилите също са потомци на лемурийците. Може ли да се вярва, че досега са се запазили потомци на лемурийците, живели преди милиони години? Сложно е да се отговори на този въпрос преди всичко, защото посочените аборигени не са изучавани сериозно от гледна точка на палеоанатомията. Може би действително, например, при плоскоглавите аборигени в Австралия, биха могли да се открият някои необичайни анатомични особености, сходни с описанията на лемурийците. Блаватския на няколко места сочи, че някои аборигени на острови в Тихия океан са преки потомци на атлантите. На мястото на тези острови някога е бил основният континент на Атлантида. След потъването му остават само островите, на част от които атлантите оцеляват, подивяват и се запазват до днес като диваци. Дали наистина е така? Въпросът за преките потомци на атлантите също не е проучен, необходими са сравнителни анатомични изследвания, аналогии с облика на Буда и така нататък. Разбира се, преките потомци на лемурийци и атланти за хилядите и милиони години са се променили и са започнали да приличат на арийците, но биха могли да се запазят и отличителни черти. Според нас, най-голямата част от диваците все пак е свързана с арийците. Струва ми се, че на определени изолирани острови в Тихия океан могат да се срещнат ранни арийци, подивели в първите хилядолетия след Всемирния потоп. Сравнително ранни арийци може да са и някои диваци от Африка, които не се вписват в офталмогеометричната схема. Същата схема подсказва, че диваците от Южна Америка, някои диваци от Австралия, Нова Зеландия, Индонезия и Сибир са сравнително късни арийци, които започват преди 18 000 години да се разпръсват от Тибет по земното кълбо. Макар че точно тази тибетска вълна дава прогреса на нашата арийска цивилизация, не всяка група в различните региони успява да избегне регресивния еволюционен процес. Например, аборигените от Амазонка по офталмогеометричната схема имат единен корен с японците и финландците, но се различават от тях по пълното си подивяване. И така, проблемът с диваците на Земята е изключително интересен и сложен научен въпрос, който явно очаква своите изследователи. Ще оцелеят ли диваците? Ще приведа два примера. Преди няколко години с доктор А. Салихов ни поканиха да демонстрираме новите очни операции в град Манаус, разположен в самия център на басейна на Амазонка. След седмица напрегнат хирургически труд ни качиха в лодка,
за да ни покажат местната екзотика в глъбините на амазонските джунгли. През нощта ни предложиха лов на крокодили. Оказва се, че при светлината на халогенна лампа очите на крокодила светят в зелено и моторната лодка се приближава плътно до него. Заслепеният от светлината крокодил може да се докосне с пръчка, а крокодил, че дори да се хване с ръце. Ловът им е забранен и затова само нарушихме покоя на гигантските влечуги. Поразиме обаче огромният им брой. На всеки 150-200 метра светеха зелените им очи. Сутринта доктор Салихов налови с въдица пирани, като за стръв използва остатъците от храната ни. Пъхнахме в устата на положива пираня пръчка с дебелина на човешки пръст, която тя пречупи с леко движение на страшните си челюсти. Решиха да ни покажат и местните полудиви индианци. Когато лодката наближи тяхното селце, гидът каза, че вчера там е видял огромна анаконда, дълга около 20 метра. Индианските жилища се отличаваха с крайна беднота. Бяха сковани от дъски, напомняха кокошарници и се намираха недалеч от брега, закрепени на невисоки колове над водната повърхност. Индианците се облекчаваха през дупка в пода и също там се снабдяваха с вода за пиене. Рогоска и малък комплект от съдове бяха всичките им домашни вещи, а гащетата и потникът – целият комплект от необходими дрехи. Температурата тук е стабилна – около 30-35 са. Няма комари и други кръвосмучещи насекоми. Амазонските индианци живеят от събиране на латекс от каучуковите дървета и риболов. Залагат мрежи, оплетени от въжета за пирарука, риба, достигаща 300 кг. Ако хванат риба, цялото село се храни, ако нямат късмет, гладуват. Крокодилите и анакондите нападат ли хора? Попитах един от индианците, който щогоде говореше английски. Разбира се, отговори ми той. Крокодилите ядат жени, а анакондите – мъже. Защо така избирателно? Ей, там, вижте, е втората ми жена. Кимна с глава индианецът към реката. Мие съдовете на брега. И първата ми жена миеше съдовете, когато към нея незабелязано доплува крокодил, отмъкна я във водата и я разкъса. Често ли се случва подобно нещо? Често, много често. Крокодил изяде две жени на съседа ми. Много деца бяха изядени от крокодили. Страхувате ли се за втората си жена? Страхувам се, разбира се, но сигурно и нея ще я изяде крокодил. Веднъж вече я нападна, но тя избяга. Нали жената трябва да мие съдовете на брега? Ако и нея изяде крокодил, ще взема трета, мрачно каза индианецът. А анакондите нападат ли мъже? Да, много мъже загиват от анаконди в селвата. Защо? Сигурно сте видели, че селвата е много гъста. Ходи се само по пътеки. Всички животни ходят по пътеки. Ние, мъжете, също ходим по тези пътеки, когато събираме латекс. А змията анаконда намира такава пътека, висва на дърветата над нея и чака плячка. Анакондата напада всичко живо. Човек. Тапир. Миналата година глътна братовчет ми, само шапката му остана. Преди в селвата изчезна синът му. Също анаконда. А те големи ли са? Има големи, а има и по-малки, които гълтат само деца. Защо нямате пушки? Много е скъпо. Нима е трудно да се спечели за пушка, настоявах аз. В края на краищата рибата може да се опушва или осолява и да се продава в града, а не цялото село веднага да я излапва. Могат да се правят мебели от червено дърво и да се продават, да се изработват предмети от дърво или да се препарират пирани, вероятно има търсене. Да се събират и продават плодове. Можете да отглеждате царевица, захарна тръстика, кафе, какао, ананаси. Защо не го правите? Не умеем, тъжно каза индианецът. Сред вас има ли образовани хора? Не. Всички ли са неграмотни? Вие можете ли да четете? Да. Имате ли вожд? Да. Той може ли да чете и пише? Не. Живее като нас, продума индианецът. Откъде знаете английски? Още като момче отидох в града и много години живях до един хотел. Там се научих да говоря. С какво се занимавахте в града? Продължих настойчиво да го разпитвам. Просех милостиня, помагах в носенето на куфари, чистех буклука. Ами къде живеехте? На улицата? После си направих къща от сандъци. Държавата прави ли опити да ви даде образование,
да ви научи да живеете като белите хора. Да, но ние не умеем да живеем като белите хора. Замълчах. Крайна безизходица прозираше от човека. Стана ми мъчно за него. Искаше ми се да му помогна. Бях наясно, че тези хора не издържат на контактите с бели, че изпитват комплекс за непълноценност и от това още по-бързо деградират и измират. Те все още не са съвсем подивели, все още не живеят изцяло по инстинкти, все още са в състояние да изпитват унижение от недоразвитостта си. Навярно биха били щастливи сред природата, биха усещали превъзходството си над дивите зверове. Тогава може би нямаше и да предполагат, че другите са отишли твърде напред. Създали са механизми и образование, построили са градове и така нататък. Възможно е дълбоко в душата си смътно да осъзнават, че времето е безвъзвратно изгубено, че сладко и бездарно са се плъзгали по регресивния наклон на еволюцията. Все повече и повече са забравяли великите си предци и така още по-бързо са се приближавали към дивата бездуховна природа. Тези хора наистина не разбираха, че еволюцията не търпи стабилно състояние, че има само два избора – прогрес или регрес, а за прогреса е необходимо да се полагат усилия, огромни усилия. Качиха ни в лодката и ни върнаха в хотела. С автомобил ни закараха до ферибот. От борда му огледах околностите. По бреговете на Амазонка се гушеха жалки селски колиби. До мен стоеше индиански мълчуган в мръсна фланелка с нелепия надпис «Каубой». Той тъжно гледаше колибите, където явно бе роден. Наблюдавах го и си мислех, че никога няма да получи образование, че съдбата му е определена от регресивната пустота на далечните му предци и че ще прекара живота си в една от тези колиби, ако не бъде изяден от крокодил или анаконда. Момчето лови погледа ми и угоднически се усмихна. А аз стоях до него, висок, бял и уверен в себе си. Беше ми провървяло. Далечните ми предци, работейки упорито, бяха вървели по пътя на прогреса. Другият пример се отнася за Сибир. Движехме се по маршрут от най-висока категория на сложност и се озовахме на места, където, както се казва, човешки крак не бе стъпвал. Валеше нещо средно между сняг и дъжд. Наоколо беше тундрата, прорязана от каменни клисури. Беше студено, искаше ни се да се скрием от вездесъщия пронизващ вятър. Неочаквано зърнахме чум на еленовъди. Приближихме се зарадвани. Залаяха кучета, от чума излязоха няколко души, облечени с малици от еленови кожи. Най-възрастният от тях се потупа по гърдите и каза: «Началник!» Свали храницата, също се потупах в гърдите и казах: «Началник!» Еленовъдът посочи чума и рече: «Хубаво!» Влязохме вътре и седнахме върху еленови кожи. Стана топло. Аз казах: «Хубаво!» Усещах, че стопанинът на чума е изчерпал речникът си от руски думи. Погледна ме, посочи котела с варено еленово месо и каза: «Началник, хубаво!» Започнахме да ядем. Изтичах за раницата, измъкнах манеркът със спирт, показах я на домакина и казах: «Началник, хубаво!» Стопанинът обходи със строг поглед семейството си и нашите момчета, после посочи себе си и мен и рече: «Началник, хубаво!» Разбрах, че можем да пием само той и аз началниците. Налях спирт и го глътнахме. Домакинът порозовя и каза: «Началник, хубаво!» Замезих селеново месо и също казах: «Началник, хубаво!» Разговорът забуксува. Настъпи нощ, започнахме да се готвим за спане. Изведнъж домакинът показа една от жените в чума и ясно изрече: «Началник, хубаво!» Знаех за този обичай на северните народи, но се сконфузих и, показвайки с ръце, че искам да спя, казах: «Началник, хубаво!» Стопанинът се приближи до жената, потупа я по гърба и рече: «Началник, хубаво!» В края на краищата той се умори да ме уговаря. Заспахме. На сутринта домакинът, когато ни изпращаше, повдигна една от нашите раници, изпъшка, демонстрирайки, че е тежко, а после пак се приближи до същата жена, потупа я и сукор изрече: «Ех, началник, хубаво!» Ориентирахме се по азимута и тръгнахме. След няколко километра,
Пресичайки една клисура, неочаквано срещнахме самотен еленовът, който се возеше в нарта. Той доста добре говореше руски. Спряхме и се заприказвахме. Изясни се, че няколко години е живял в селище, пропил се и сега чергарува заедно с семейството еленовъди, у което бяхме. Старецът е много мъдър. Той отсяда на най-безлюдните места, пази се от срещи с бели хора. Знае, че нашите хора лошо понасят контактите с белите хора, пропиват се и умират. Ако бях живял при белите хора, вече щях да съм умрял. Старецът ме спаси. Но в тундрата белите хора стават все повече и повече, те летят с вертолети, пътуват с съдеходи. Отдръпваме се все повече на север, скоро няма да има къде да се ходи. И така, ще оцелеят ли диваците и полудиваците? Навярно все пак не. Създаването на парникови условия за тях е безсмислено, тъй като прогресът е възможен само по силата на волята, с желанието за борба и преодоляване на трудностите в името на бъдещето. Регресивната пустота на далечните предци, позволила постепенното им подивяване, се беше превърнала в смъртен грях. Фактори за подивяването. Както вече отбелязахме, един от главните фактори за подивяването е пустотата на далечните предци. Тя винаги е регресивна, тъй като човекът е заложен като саморазвиващо се начало. Сменящите се без цел поколения дори не забелязват, че при тях постепенно деградират духовните елементи. Преди всичко волята, а после и мозъкът. От поколение на поколение стават все по-малко способните хора, започва да надделява животинският елемент. Друг фактор за подивяването, според нас, е изолираността. Повечето жители на малки и изолирани острови са диваци. Във връзка с това следва също да се отбележи, че желанието на някои малки народи, например на Чечения, да се самоизолират под формата на суверенна държава, може да бъде регресивен фактор, тъй като смесването на кръвта и по-динамичният живот в рамките на по-голямата държава винаги съдействат за прогреса. Следващият фактор за подивяването е фанатичният тоталитарен характер на управлението в някои държави или племена. Управляващият пропагандира някаква теория или факт и създава тоталитарно общество, основано на фанатичната вяра в тази теория или факт. Несъгласните се преследват и ликвидират. На преследвания естествено се подлагат най-способните хора, чието духовно равнище е над фанатизма и спрямо които управляващата върхушка изпитва чувство на завист. Постепенно способните хора намаляват, в обществото все повече прогресират дивашките закони и обичай. Подходящи примери от такъв род са СССР и Иран. И най-после важен фактор за подивяването са и глобалните катастрофи, които хвърлят оцелелите в условията на примитивни способи за производство. И само огромната воля и предприимчивост могат да спасят хората от бързо настъпващото подивяване. Сомати – противовес на подивяването. Ако прогресът е труден и дълъг еволюционен процес, регресът на обществото, водещ към подивяването, е по-лесен и в по-кратки срокове. Разбираемо е, че разрушителните процеси, включително и в еволюцията, изискват по-малки усилия, отколкото съзидателните. Историята на човечеството очевидно е имала ред възможности да се насочи по необратимия път на масовата деградация и подивяване. Свидетелства се намират в почти всички религиозни и литературни източници, посветени на антропогенезиса. Навсякъде се сочи, че във времена, когато регресът на човечеството е придобивал опасна тенденция към необратимост, кой знае откъде на Земята са се появявали пророци, които, използвайки силата на своя дух, са се стараели да пречупят тенденцията към регрес и да насочат човечеството по пътя на съзидателните прогресивни начинания. Вече стигнахме до хипотетичния извод, че пророците се появяват от генофонда на човечеството. Следователно генофондът и стоящият в основата му феномен сомати са създадени на планетата, за да предотвратят подивяването й. Шамбала и Агарти ни наблюдават и анализират, като определят необходимия момент, за да призоват на помощ светия генофонд на човечеството, в който са концентрирани най-добрите хора от трите последни цивилизации на Земята. Някои народи и племена, позволили си в безделие да подивеят, се хвърлят на олтара на регресивния еволюционен процес, но други тръгват след пророците, в чието деяния прозират величавите знания на Шамбала и на самия Творец.
Приключвайки и главата за подивяването, неочаквано ме споходи идеята, че регресът в обществото може би започва, когато над отделния човек и над цялата страна надвисва негативна аура, когато оптимизмът се сменя с песимизъм и отрицателната психична енергия, съчетана с предъвкването на отрицателните моменти в живота, става преобладаваща. Бях принуден да констатирам, че всъщност над Русия е надвиснала негативна аура и от това сърцето ми се сви. Чум, конусообразна шатра при сибирските номадски племена. Белпрев, стрелка нагоре. Малица, горна дреха от две еленови кожи при народите от далечния север. Белпрев, стрелка нагоре. Негативната аура над Русия. На всеки чужденец Русия прави двояко впечатление. От една страна, Русия излъчва сила, тъй като владее огромни територии и има изключително висока интелектуално-научна мощ, а от друга, руснаците не са в състояние да си организират що-годе пристоен живот и се свират в жалки домове, движат се в потънали в мръсоти и входове, пътуват по пътища скални локви. Парадоксалността на руската душа се обяснява с какво ли не – влиянието на сибирските студове, въздействието на руските простори, източния елемент в руската душа и така нататък. Нека обаче да погледнем на Русия от гледна точка на това, на което е посветена тази книга. Какво е казал Нострадамус за Русия? През 1555 година великият френски прорицател Нострадамус пише, че в началото на 20 век в страната Аквилон ще дойде самият Антихрист и ще управлява в два облика, чието рождени дати ще се различават с 9 години, 9 месеца и 9 часа. Доколкото вникнах в изследователите на Нострадамус, рождените дати на Ленин и Сталин се отличават с посочените три деветки. Същите изследователи предполагат, че духът на Ленин се е преселил в тялото на Сталин, като е изгонил неговия по-слаб дух. Нострадамус пише още, че при управлението на Антихриста над страната Аквилон ще надвисне негативна психична аура и хората ще се избиват взаимно. Не се наемам да съдя Нострадамус и не съм уверен дали правилно съм разбрал изследователите на великия прорицател, но съвпадението, сидването и управлението на болшевиките се налага от само себе си. Не ми се иска да обиждам милионите възрастни хора, чийто живот е посветен на строителството на комунизма, но фактът си остава факт. Ленинските и сталинските репресии погубиха милиони от най-добрите хора на Русия. Култът към властта достигна крайната си степен. Заради него не жалеха никого. Нито селяните, нито писателите, нито учените, нито руската аристокрация. Под външно красивия лозунг за равенство косата играеше по контингента от хора, който беше над сивия средняк. Под лозунга за диктатура на пролетарията работниците бяха противопоставени на интелигенцията, което също служеше за заздравяване на култа към властта. Тоталното обобществяване не оставяше място за развитието на личността. Досадните партийни щампи бяха набивани като молитви в мозъците на хората. Религията бе извън закона. Негативната комунистическа аура над Русия. Защо комунизмът, чиято античовешка същност не предизвиква съмнение, устоя толкова години? От гледна точка на всеобщото информационно пространство, идеите на комунизма експлоатираха някакъв силен вид отрицателна психична енергия, тъй като тя до голяма степен успя да потисне положителните прояви на психичната енергия. Според мен въпросните идеи масово експлоатираха онази отрицателна психична енергия, в чиято основа е завистта. Завистта е твърде разпространено явление сред хората. Слабият завижда на силния, некрасивата жена завижда на красивата посредствеността, на таланта, бедният, на богатия и така нататък. Завистта е в основата на много отрицателни моменти в нашия живот. Интриги, жалби, кариеризъм, потискане на талантите и други. Обществото се старае да тушира проявите на завист, като създава различни закони и теории. В противен случай, всичко напредничево би било разрушено в угода на сладките инстинкти на завистливците. Завистливият човек не може да намери спокойствие. Денем и нощем го гложди чувството за собствена непълноценност. Ако усещането за завист е туширано, човек живее що-годе спокойно, но ако то само малко се подбутне, превръща се в болезнена и тежка мания. Помня един директор на институт, който ми каза: «Вярвам, че твоите операции носят полза на хората. Но, Молдашев, ще се боря с теб, ще те унищожа, дори да загубя всичко».
Комунистическата идея за равенство узаконява освен всичко друго и равните права на слабия и силния, на глупавия и умния, на бедния и богатия, поради което опосредствено се узаконява чувството на завист към по-силния, на глупавия към умния, на бедния към богатия. В дълбините на душата си завиждащият човек усеща, че равните права все още не са равни възможности, но това не му пречи да ползва тези равни права в угода на своята въжделена завист. Точно за това комунистите можаха за броени месеци да организират репресии срещу кулаците, аристокрацията и учените. Отрицателната психична енергия, а това е пробудилата се завист към високопоставените, беше техен съюзник. Мисля, че комунистите в дълбините на душата си са разбирали, че религията им противостои, тъй като говори за онзи свят, за божествения произход на човека и пропагандира положителните психични моменти, противоречащи на тяхното акцентиране върху отрицателната психична енергия. Затова комунистите сринаха религията и създадоха свои богове – Ленин, Сталин и други богове на завистта. Култът към властта достигна висшия си стадий, отричането на висшия разум и заменянето му с идолоподобни лидери. Единственото от положителните явления, което комунистите се оплашиха да разрушат, бяха знанията. Те им бяха необходими, за да осъществят световната революция. Пропагандата сред научните работници беше особено силна, беше въведена партийността в науката, а водещите и свободолюбиви учени бяха подложени на репресии. Въпреки това, не може да се каже, че всички хора, живели при комунистическия режим, бяха изцяло привърженици на отрицателната психична енергия, надвиснала над страната. Напротив, у мнозина се пробуждаше дълбокото вътрешно чувство за съпротива срещу настъплението на психичния негативизъм и те се бореха, пряко или косвено, за положителните начала в живота. Например, трябва да се признае, че през социалистическия период в Русия бурно се разви науката, въпреки че учените получаваха мизерни заплати и в много отношения бяха откъснати от останалия научен свят. Очевидно обаче действаше неизменното желание за самоутвърждаване, макар и в получаването на знания, за чиято божественост и значимост на учения нашепваше кармата. Широко беше разпространен и туризмът, когато човек в планината или тайгата се самоутвърждаваше в борба с дивата природа, при която няма компромиси и на карта е поставен не резултатът, а животът. Точно такива хора успели по времето на комунистическия режим да намерят ниши за положителните и съзидателни деяния, спасиха Русия, като не й позволиха да се търкулне по наклона на вътрешното самоунищожение и дори да запази статута си на велика държава. Тези хора бяха истински борци и със своята положителна психична енергия противодействаха на политиката за утвърждаване на тоталния негативизъм. Те са герои, тъй като не позволиха на отрицателните сили да превърнат Русия в деградираща, ленива и полугладна страна като Куба и Камбоджа. Сред тези хора имаше учени, лекари, учители, работници, а и партийни дейци. Трябва да им свалим шапка, тъй като те не просто градяха, а го правеха при властването на черните отрицателни сили. А партийният билет, който притежаваха, не беше пречка за съзидателни деяния. Нека все пак да отговорим на въпроса за парадоксалността на руснаците, поставен в началото. Отговорът идва от само себе си, онази част от тях, които в борба с негативизма създаваха положителни жизнени моменти, се утвърдиха и запазиха високия научно-интелектуален потенциал на страната, а друга част, които в комунистическите години се поддадоха на отрицателните психични моменти, слязоха до равнището на равнодушни, пиещи и озлобени субекти, тайно ненавиждащи обществото и плюещи в същия обществен кладенец, от който и самите те пиеха. Комунистическият режим беше свален, настъпи капитализмът. Какво се случва сега? Негативната капиталистическа аура над Русия. На руснаците им изглеждаше, че със свалянето на комунистическия режим всичко ще тръгне добре, животът ще стане по-хубав. Настъпи период на политически романтизъм, когато възбудени от гласността, те с настървение критикуваха комунистическото минало, чернеха всички и всичко и не оставяха място за положителните и дори за героичните положителни моменти, за които споменахме. Вървеше страстно желаното наслаждение от предъвкването на стария комунистически негатив, но без опити за съзидателна позитивна дейност, което запазваше отрицателната аура над страната. Почти всички претенденти за президенти
депутати и други органи на властта получаваха признание не толкова въз основа на своите програми, колкото на критиките към миналото. Страната не можа да се изтръгне от негативната аура. За многото години тя и стана сякаш по-близка. Разговорите за лошото бяха по-сладки, отколкото реалния и напрегнат труд за създаване на ново общество. Не се намери човек, който да викне така, че да се чуе в цялата страна, стига сте предъвквали. Хайде да работим. Точка. Страната от комунизъм се търкаляше към див капитализъм, чиято отрицателна същност не се нуждае от коментар. През този период бях народен депутат на РСФСР и осъзнавах какво ще доведе дивият капитализъм, тъй като съм бил в десетки страни и можех да сравнявам. Добрах се до трибуната и се обърнах към президента Борис Елцин. Борис Николаевич, бях в Колумбия и видях, че обществото е поляризирано на супербогати, живеещи в домове, крепости с кули, охранявани от хора с автомати и престъпна беднотия, способна само да граби. Ако напълно освободим цените и отслабим държавния контрол, бързо ще се смъкнем до колумбийския вариант. След като се освободил от комунистическите мрежи, всеки втори руснак, почувствал се свободен, ще стане крадец, защото и досега над него има негативна психична аура и той не е готов съзидателно да работи без твърдата дисциплина, с която е свикнал през комунистическите години. Чисто икономическите проекти, за които говорите и които до голяма степен са заимствани от Запада, няма да задействат в посткомунистическа страна. Трябва да се обърне внимание на японско-китайския вариант на развитие. Дън Сьопин. Вие за кого сте, за Елцин или за комунистите? Прекъснаха ме от залата. Да. За кого призовавате да се гласува? Попита Елцин. Ще гласувам за Елцин, отговорих напрегнат. На следващия ден централната телевизия в програма Время представи моето изказване, като постави особен акцент върху това, че ще гласувам за Елцин. По онова време обществото ни беше поляризирано и сладостно се отдаваше на политическа борба, забравило за съзидателната позитивна работа. Тогава то не бе способно да чуе, че капитализмът не е вълшебна покривка, а трябва да се гради под твърд контрол и дисциплина. Негативната комунистическа аура над страната не се беше разсеяла, тя беше преминала в налудничево-еуфоричната негативна аура на дивия капитализъм. Сега с гордост можем да кажем, че дивият криминален капитализъм е изграден. За еуфорично-отрицателната психична енергия, в чиято основа са всепозволеността и възвеличаването на умело крадящия, страната плата с стотиците милиарди долари, изнесени в чужбина, спад на производството, обедняване на ресурсите, отслабване на армията, разпадане на старата Русия и така нататък. Наливаха и наливат масло в огъня журналистите. Погледнете която и да е страница на който и да е наш вестник. Навсякъде се предъвкват негативите в опитите си за интервюта, журналистите задават предимно язвителни въпроси. Почти всяка личност се обсъжда в мрачни тонове и така нататък. Черният свят не само преобладава, журналистите сякаш се състезават в представянето на оттенъците на черния цвят. Ако те, макар и за секунда, бяха се замислили, че не е необходима само негативната истина, че трябва да се поднасят и положителните моменти от живота, биха постигнали два важни момента. Първо, негативната истина, съпоставена с положителните явления, би била по-действена. Второ, хората, докато четат положителната информация, ще излъчват положителна психична енергия, способна да се конкурира с негативната аура на Русия. А в нашата страна има за какво да се говори в положителен смисъл. В магазините се появиха продукти, има добри фермери, напредничеви кооперации, постижения в науката и техниката и така нататък. Трябва да се пише за руския патриотичен дух, дори и малко хвалебствено. А това ще повдигне тонуса и духа на руснаците, тъй като те са уморени от похлупака на негативната аура. Всичко казано по адрес на журналистите се отнася и за телевизията. Средствата за масово осведомяване се наричат четвърта власт, а властта не бива да задълбочава и без това непрестанния негативизъм, а да се бори с него. Тя трябва, макар и малко, да познава законите на психичната енергия, която в армията много точно наричат боен дух. Закономерно е да се зададе въпросът защо онзи свят, ако е толкова всесилен и е създал човека на земята.
не помогне на Русия да се освободи от негативната аура? Мисля, че отговорът е следният. Човекът на Земята е бил зароден не като рожба на онзи свят, за която трябва да се полагат нежни грижи, а като саморазвиващо се начало със собствен път. Висшите опазващи системи ще бъдат задействани само в крайен случай – мръсният вход. Да си представим, че шлосерът, на който живее, да речем в апартамент номер 34 на 6-ти етаж на 9-етажен панелен блок, излиза сутрин от жилището си. Излиза в лошо настроение и заключва бронираната си врата с 20 см гаражен ключ. Газейки фасове и шлюпки от семки, пристъпва към асансьора и натиска бутона, прогорен с угарка. Докато го чака, мрачно се взира в стените, уж не толкова отдавна боядисани с мръсно-зелена боя, но вече улющени и художествено оформени с думи като «х» и «фък ю». Става му студено, тъй като прозорецът вече цяла година е счупен. Кой ли мерзавец го е струшил? И къде ли гледа жилищната комисия, все е тая, мисли той. Свежият ветрец донася траен мирис на помийна яма, пак ли е задръстен сметопроводът? Ай да не е, ще сипват покрай него. Ех, че народ! Живеем като в помия, мисли шлосерът, подритва гнил домат и обилно се изплюва върху вратата на асансьора. Отваря асансьора, влиза и натиска бутона за първия етаж, който също е пробит от цигара, стиска си носа, като се старае да не стъпи в локвата пикня, но вижда, че има и нещо по-сериозно. Свине, а не хора. Пътувам като в туалетна, мисли шлосерът. След като си дръпва лакета, прилепнал към дъвката на стената, той най-после излиза. Тегли тлъста псовня, с удоволствие вдишва с пълни гърди, но болезнено се спъва в някакъв съндък, оставен Бог знае от кого. Не хора, а твари, измърморва, рита потрошената входна врата и излиза навън. Оглежда разсипания буклук и стъпва на тротуара. Заобикаля няколкото локви, образували се на местата на вечните ями в асфалта, поглежда към красивата девойка с гумени галоши, която стои до кално място, където би трябвало да има полянка, и към разхождащия се, отвратителен на вид, пес с размери на теле. Песът започва да души шлосера и гръмколае. Джеси, крещи девойката. Сигурно подушва миризмата на асансьора, мисли мъжът. Ех, че кучета са развъдили като динозаври. Опасно е да се излиза на улицата. Тези твари не само крака, но и за... ще ти отхапят. По пътя към трамвайната спирка има канавка с прехвърлена над нея дъска. Когато е отгоре, шлосерът си казва: някакви парила да бяха измислили, може някой да падне. Колко ли пияни са се израсили? Година вече не я заравят. Що за държава? Жалба ли да пише? Точка. Мъжът преминава канавката, повдига крачулите си, почистени предишния ден, и тръгва с неестествена походка, старайки се да не изцапа панталона си с рядката кал, размазана по асфалта на половин километър наоколо. Стигнал най-после до чист асфалт, той се опитва да махне калта от обувките си. След като оглежда панталона си, с удовлетворение си казва: само до кръста съм се изцапал. А стругарят Васка вчера дойде и мръсотията беше по ушите му. Що за народ? Като свине живеем в калта. Трудно ли е да се зарови канавката? Що за правителство? Точка. В очакване на трамвая не оглежда хората на спирката. Буца от злоба напира в гърлото му. Тези сигурност? Тъв асансьора и копаят канавки. Твари, а не хора. След като блъска някого така, че да го заболи, шлосерът се пъха в трамвая. Вижда свободно място и бързичко се намества. До него застава старица с мрежичка в ръка. Той обръща глава и гледа през стъклото, сякаш мяркащите се пейзажи са му безкрайно интересни. Тази пък развалина, къде е тръгнала сутрин, по-добре да беше си седяла вкъщи. Народила пиянка джи и посранковци, които бъркат асансьора с туалетна. А и уважение иска. Точка. Мъжът преминава през овехтялата въртележка на входа на завода и започва работа. Стиска в менгемето една заготовка и мрачно я обработва с пилата. Ама защо я пиля? Заради тази заплата ли? Пиля си тук, а животът ми е кучешки. Взема половин литровия си буркан, отива в пушалнята, налива вода в него и пъха бързовара. Изпушва цигарата и пие чай от буркана.
Като последна отрепка пия чай. В пушалнята до туалетната. Никаква грижа за работния човек. Да бяха ни купили поне ръбести чаши. Надмогвайки себе си, Шлосерът отива на работното си място и пили детайла. Настъпва време за обяд. Дали да отида в стола? Ама докато чакаш на опашката, червата ти ще се скъсат. И готвачите всичките са крадльовци. Правят кюфтета от сланина и хляб, да бяха турили поне малко месо. Салатите вчерашни. Алуминиевите вилици са огънати като спирали. Работят същите твари като в нашия вход. Е, добре, ще вървя в пушалнята, ще си хапна сандвичите с чай. Ама трябва да ида в столовата, да си гепя една лъжица. Моята някакъв негодник е сви. Шлосерът продължава мрачно да работи след обед, но спира и отива в туалетната. Ама че воня по-зле от асансьора, мисли той, качвайки се върху чинията и измъквайки вестник от джоба си. Всичко е зацапано, можеш ли да седнеш? Седиш като кокошка на пръта и работата е ясна, не улучваш целта. Поне туалетна хартия да имаше, казват във вестника канцерогени имало. Добре поне, че е безплатно, че на гарата всички си плащат. А ако нямаш пари, да се научи ли? Ама че масни работят там, пред тях да се изтървеш, няма да те пуснат. Забравил да пусне водата, Шлосерът излиза от туалетната и продължава да пили. Настроението му е лошо, работата не върви. Измерва с шублер обработения детайл, съпоставя го с чертежа и установява, че е произвел натурален брак. Плюе на пода, спомня си мръсния вход, вонящия асансьор, канавката с прехвърлената дъска, половинлитровия буркан за чай, огънатата алуминиева вилица, платената туалетна. Ама да върви по дяволите тоя детайл. Ще отиде при ония твари. Нека тяхната машина да се троши с него. Нека по-добре някакъв негодник да я ремонтира, отколкото да с еф асансьора. След приключването на работния ден, старайки се да си подобри настроението, той купува бутилка водка от магазина. Заедно с другаря Васка и общия работник Колка търсят удобно място, за да ликвидират бутилката. Казват, че в чужбина работните хора ходят в ресторанти, а при нас те са почти златни, а и на входа стоят едни чукове. Няма да те пуснат. Шлосерът, Васка и Колка изпиват заедно бутилката на един ъгъл. Добре наквасен, по пътя за вкъщи настига до канавката с дъската, подхлъзва се на нея, пада на ръба и добре омазва скал и без това изцапаните си панталони. Измъква се и проклинайки всичко, влиза във входа си. Тъмно е, някой е развил крушките, а асансьорът дълго не идва. Коя ли кучка се вози в тази пътуваща туалетна? Ох, че зор имам, как да търпя до квартирата? Най-после вратата на асансьора се отваря. Шлосерът с удовлетворение отбелязва, че пикнята на пода вече е засъхнала, а по-сериозното нещо някой го е размазал. Ами защо да търпя? Казва си той, разкопчава се и пикае в асансьора. Утре поне в собствената си урина ще бъда. Напълно разбираемо е, че Шлосерът на през целия ден, като се започне от мръсния вход, е подложен на купчина отрицателни битови емоции. Над него надвисва негативната психична аура, която се отразява върху резултатите от работата му. В мащабите на страната това води до снижаване качествата на руската продукция. В резултат от негативната аура работникът започва да намира удовлетворение в пиенето и в това самият той да върши мръсотии. Разчита на правителството и народа, които са длъжни да му създадат достойни условия за живот и работа, въпреки че той лениво обработва детайла и няма да си мръдне пръста, за да оправи създалото се положение. Преустройството би трябвало да започне не само с икономически проекти, но и така, че хората сами да си създават достойни условия за живот и да се самоуважават. Поне да бяхме взели пример от японците. Японският работник, независимо дали е шлосер, стругар или буклукчия, ходи на работа с костюм, бяла риза и вратовръзка. Горд е, че работи. Сменя костюма със специално облекло и върши всяка работа с удоволствие, защото уважава себе си и хората, за които я върши. След работа японците се преобличат и често отиват в ресторантчета, пият бира или саке и развеселени се връщат вкъщи. В Япония канавките се заравят същия ден. Никой дори и не си помисля да използва асансьорите като туалетни.
над хората в Япония има позитивна психична аура. Защо все пак президентът на Русия и правителството не предприемат мерки срещу негативната психична аура? Главната причина е, че те не само не разбират нейната роля, но и не забелязват причините, които я предизвикват. Например, в Кремъл във всички тоалетни висят кърпи, които много отдавна са забранени от санитарните власти като преносители на инфекции. Депутатите и правителството си бършат в тях ръцете, а на тоалетните чинии се качват също като шлосерана. Не навсякъде има тоалетна хартия, често вместо нея се използват разни проекти за постановления и така нататък. Един високопоставен субект в областта на градската архитектура имаше разкошен офис, чиято входна врата безобразно хлопаше, разтърсвайки всичко, но той дори не я забелязваше. Затова пък портиерката не дочуваше. Министърът на културата никога не е убеждавал руските кинорежисьори, че не бива безкрайно да се изтъкват отрицателните моменти в живота, дори и да са правдиви, че не трябва постоянно да се показва реалистичната кал, че е необходимо да се избират високи и красиви актьори, а не къси мъжленца, облечени с сиви отвратителни пуловери. След като изгледа подобен филм, шлосерът наведнага ще види собствената си действителност, ще и се надсмее. Но това само ще засили негативизма и безизходицата му. Трябва в определена степен да се взема пример от холивудските филми с тяхната превзетост и щастлив край. Един от най-популярните руски вестници писа, че във връзка с идването в Москва на мага Копърфилд, способен да изтрива сгради от лицето на земята. Най-силното желание на московчани било това да е сградата на Държавната дума с всички депутати в нея. Шлосерът на, след като прочете тези вестникарски редове, може би ще си помисли, че да се изтрият от лицето на земята народните избраници, означава в крайна сметка да се изтрие изобщо този народ. Все пак не бива постоянно да се хулят депутатите и да се показват в идиотски комичен план. Негативната аура над Русия достигна апогея си при изборите за губернатор на Иркутск през 1997 година. За поста претендираха крадец, насилник и педераст. Вестниците оповестиха достоинствата на всеки от тях. Народът избра крадеца. Очевидно краденето е изглеждало по-привлекателна черта в сравнение с насилието и хомосексуализма. Творчество във хода. Като секретарка при мен работеше 19-годишната донска казачка Ирина, родом от град Волгодонск. На времето наркоман стрелял в група девойки с съчмен пистолет и една от съчмите попаднала в окото й. Направихме на Ирина 3 изключително сложни операции и запазихме окото и зрението. По време на пребиваването и в клиниката, лекарите често се забавляваха с необичайната й реч. Тя беше изпълнена не само с пословици и поговорки, но се отличаваше и с особена мекота и ласкавост. Например, лекарката в средната част на Русия грубо може да бъде наричана докторица. За своя лекуващ лекар Ирина казваше: Лилия Фуатовна е много добра лекарчица. Веднъж, след като сне превръзката от окото си, каза: Ей, там е кацнал воронок. Нищо не разбрах, защото знаех, че на руски воронок е кола, в която возят престъпници. Оказа се, че с тази дума тя ласкаво нарича враната. На свраката казваше сорочка, а хората, облечени с ризи, изпадаха в недоумение. В нейния език звездите звучаха като звездевички. На чинийката казваше чинийчица. Вместо късно е вече, произнасяше късновати са, сутрин при нея звучеше на ранинко. Джобовете наричаше втулки, а джобчетата – втулчици. Лее, небето е звездево-звездево, а нощта е толкова лунева-лунева, казваше тя. Прочетох на Ирина част от главата за шлосерана и я попитах за мнението й. Не всички входове са такива, рече тя. Когато влизам в моя уфимски вход, от мръсотията психото ме хваща, краставици се търкалят и още някаква грухтявина. Тъмно е светлината ли, мисля, са взели, цялата ме плаши, затварям се моментално. Учудвам се, Буратино, богати ли сме станали, та своето да цапотим. Във Волгодонск, където израснах, входът ни беше изрисуван. Игра на думи, сорока, сорочка, белпере. С всякакви мръсни думички ли? Не, ние сме донски, досетулки. Схванахме, че макар и входът да е общекарски, все пак си е наш. Родителите ни се бръкнаха и купиха цимент и боя. Ние, децата, запълнихме всички дупдучки, а бащите ни боядисаха стените. Само един гребач не даде пари.
а после си казахме, хайде, момчета и момичета, да мушкаме и започнахме да рисуваме стените. Имахме едно момче, съчиняколец, правеше макети на картини по стените, а ние ги боядисвахме. Аз рисувах зебра и пингвин, а и другите по нещичко. Всеки се стараеше да обетова най-добре картината си. Е, и какво впечатление създаваше този изрисуван вход? О, каза Ирина. Като отхраст, ще кажа, всеки външен възкликваше. Ле, кино и немци, че това е картинна галерия. А всички деца от нашия вход излязоха добри, получиха образование, грамотици. Нито един нарик. Нали красотата с ръцете си я правеха. Най-голямата от входа ни, Наташка, вече омъжена, посвинена, ама и до сега на стената си нови рисунки обетова. Който и да влезе във входа ни, не марчи, хвали ни, никому не е паралелно. Децата от другите входове, като гледаха нашите рисунки, също на умнотия ги изби, започнаха входовете си с хубави картинки да обетоват. Никой не ги затваряше. Случвало ли се и във вашия вход да вършат гадости? А два пъти. Най-напред един алкохолик, местен, Петрович, такива на пазара на връзки ги продават за 3 копейки. Но момчетата бързо го приклещиха, туриха го на маховика. Казаха, че такива като него ще ги изритват от входа на същите връзки. Ходи сега един такъв напнат, марчи, а понякога хвърля ювка в ушите, че жена му ще мре, нарича я глист в скафандър. Не му идва на ум, че не може да бъде по-хубава, когато с нея живее Хрон. Ами вторият случай. Пристигна тук един замразен, при съседа е Саул, пиина си и започна да мърси. Тогава бях ситна, но като видях това, започнах виелица да му въртя. Казвах, че без една, без две ръце и без глава ще остане, че такива като него във входа ни ги хвърлят на буклука. А пак той се оказа изприглухие, падна молетвата и на мен, детето, ми организира ураган. Баща ми чул шума и излезе, като рече, че който обиди дете, ще умре, а такива като него трябва да ги прибират. Как ти се струва, Ирина, в южната част на Русия хората по-културни ли са от северняците? Не бих казала. Само, че тук е студено. Когато дойдох през декември, такъв мраз беше, че термометрите едва не се чупеха, зъбите ми тракаха, едва не ги изпотруших. При нас е топло и грозде зрее. Но тук ми харесва работата, обичам си болните. И наистина около тази девойка съществуваше топла, положителна аура. Постоянно заобиколена от болни, които идваха от цяла Русия и от други страни, тя никога не се държеше като традиционната официално студена секретарка. Винаги намираше топла дума, предлагаше чай, обясняваше на чакащите, че съм изморен след операциите и трябва малко да си почина. Ирина чудесно разбираше, че хората пристигат при нас с последната си надежда и се стараеше да не я угаси. Болните също я обичаха. Положителната аура се усилваше и се превръщаше в един от важните моменти при лечението. Една болна от Украйна, например, ми каза, че моята секретарка е говорила толкова добре с нея по телефона, че е пристигнала при нас напълно уверена, че пак ще започне да вижда. Наистина това се случи. А болните от Ростовска област попадаха в категорията на особено уважаваните. Трудно ми е да определя какво роля е изиграл рисуваният вход. Очевидно е обаче, че родители и деца са успели да изменят рязко ситуацията в положителна посока и да превърнат общественото място почти от тоалетна в произведение на детското изкуство. Основното е, че успяват сами, а не разчитат на народа и правителството като шлосера на. Естествено е у живеещите в този рисуван вход да се създаде положителна аура, тъй като доброто побеждава злото. Остава ни да пожелаем на казачката Ирина да остане същата, а и да не забравя ласкавия си донски език. Какво все пак да се прави с руските входове? Струва ми се, че за мръсотията и безкрайните безобразия в тях трябва да се глобяват живеещите във всеки отделен вход. На пръв поглед, като че ли е по-добре да се притиснат жилищните комисии, които са длъжни да правят ремонтите и да въвеждат ред. Това обаче са фантазии. Работниците от тези комисии отдавна са с негативна аура и дори гледат с ненавист към скотообразните обитатели, тъй като трудът им за полагане на мръснозелената боя се оценява с храчки и мръсни думи. И парите няма да помогнат в случая. Те, рискувайки, ще ги откраднат,
но няма да направят добър ремонт за храчещите и секнещите се. Негативната аура е по-силна. Ако се възприеме системата за глобяване на мръсните входове, живеещите в тях бързо ще изчислят най-мърсящите и ще ги принудят те да плащат глобата, ще поставят портиер от уморените от безделие пенсионери и сами ще направят ремонт. Скоро ще се появи състезателен инстинкт, чий вход е по-хубав. В моя вход бързо открих човека, който пикаеше в асансьора. Приближих се до група момчета и строго ги попитах. Вие ли пикаете в асансьора? Какво говорите? Не сме. Дима от втория етаж е. С наведени глави отговориха мълчуганите. По моя молба момчетата набиха дима от втория етаж и клозетните безобразия от негова страна в асансьора спряха. Същите момчета ми казаха, че така постъпва и един алкохолик от седмия етаж. Помолих кварталния милиционер и той разговаря с него. Но онзи, позовавайки се на липсата на закон по този въпрос, продължаваше да пикае в асансьора. Взех фломастер и написах на стената му. Пишкащият в асансьора като в храст е 100% педераст. Момчетата ми съобщиха, че алкохоликът изтрил надписа и пак се изпикал. Възстанових го. Той трайно получи прякора педераст, с който момчетата го пресрещаха при излизането му от входа. Заради този позор алкохоликът спря да пикае в асансьора и скоро дори напусна входа. Все пак изглежда беше съхранил гордостта си. Не призовавам посоченият надпис да стои във всички асансьори. Но човек трябва да бъде принуден да не мърси. В това отношение твърде забележителен е един разказ на М. Зощенко. Руски писател върви по улицата и негодува от пейзажа с калта, локвите и умрелите котки. Неочаквано му се отдава да пътува в Германия. Ходи по германските улици, любува се на чистотата и хока своя народ, тъпушек се вдига. В този момент му се приисква да отида в туалетна. Намира я, влиза вътре и започва да се любува на чистотата и теменушките, поставени на перваза. Свършва си работата, вдига си гащите и дръпва вратата. Тя не се отваря. Писателят започва да крещи. Събират се немци и нещо му говоряше неразбираемия си език. Скоро намират рускоговорящ, който казва: «Вземи и пусни водата, изми мръсотията, която си сътворил, и вратата автоматично ще се отвори». Тогава през главата на руския писател минава мисълта, че и културните немци измислят всякакви хитрости, за да пазят чистотата и реда. Мисля, че не бива да се страхуваме да принуждаваме хората да бъдат културни. Културата сама няма да се насъди, за нея трябва да се води борба. Ако в задълженията на контролните органи по пътищата влиза не само дългоочаквания водач, който не си е сложил колана или е превишил скоростта, а и наказването на нехайните копачи на канавки или на пътните майстори, поставящи асфалта направо в локвите, нашите улици скоро биха станали същите като в Европа. Ако глобяваха водачите, паркирали в тревна площ и разнасящи току-що закарания там чернозем по целия град, автомобилите ни щяха да бъдат чисти, а по панталоните ни нямаше да има кални пръски. Ако селските жители превърнали улиците си в кални коловози, проходими само за трактори или в патешко-свински свърталища, бяха наказвани, те бързо щяха да организират и построяването на нормален път. Ако виладжиите бяха задължавани да влагат пари не само в градинския си парцел, но и в строителството на път към него. За съжаление, всички заприличахме на шлосера, на свикнахме да мърморим и да сочим другия, да ругаем властта или народа и да усилваме негативната си аура. Така ще измърморим целия си живот. Трябва да ни принуждават сами да го променяме и да създаваме около себе си аура от положителни емоции. Само ние, при това съзнателно, можем да сменим негативната аура с позитивна. Ролята на президента на страната. Защо президентът на страната притежава огромна власт? Умен или глупав, добър или зъл, прогресивен или регресивен, властта му е огромна. Вероятно във всяка страна има хора, които са много по умни и способни от президента, но те никога няма да имат дори мизерна част от неговата власт, независимо че статиите им всекидневно се публикуват във вестниците, а словата им постоянно вървят по телевизията. Защо е така? Нека да си припомним времето, когато властта в страната започна да се клати. Например, последните месеци от управлението на Горбачов, когато неговите думи вече нищо не можеха да променят и предизвикваха само смях.
защо кумирът, чиято всяка дума ловяхме, стана смехотворен. Като че ли някакви свръхестествени сили в определен промеждутък от време подкрепят президента и стимулират властта му над хората, а в друг промеждутък му обръщат гръб и го превръщат в жалка кукла. Огромната власт на президента се обяснява с това, че психичната енергия на масите се концентрира върху избраника и сякаш му делегира пълномощия не само в лидерството и ръководството, но и в съдбата на всяка отделна личност. Надеждите и желанията на всеки човек се предават на един човек, на президента, като от него се очакват мъдри и точни действия. Ако все пак надеждите и очакванията на масите не се оправдават дълго време, потокът от психична енергия, идващ от хората, започва да отслабва и президентската власт се разклаща. С други думи, президентът не бива да забравя, че е личност с земните си грижи, но е концентрирал в себе си психичната енергия на жителите на страната, очакващи да оправдае надеждите им. При това колкото е по-голяма държавата, толкова повече психична енергия концентрира президентът. Човекът, който става президент, трябва да помни, че преминава в ново качествено психично състояние, попадайки в епицентъра на психичната енергия на страната. Като потвърждение, можем да сравним какво казва Горбачов сега и какво е говорил преди 10 години. Разлика няма. Но тогава, когато беше в епицентъра на психичната енергия, речите му предизвикваха буря от емоции, а сега, когато е далеч от него, думите му просто не се възприемат. За президента е много страшно да напусне епицентъра на психичната енергия в страната. Точно той му дава неограничена власт, удовлетворение от собствената му значимост. Да бъдеш в епицентъра е много сладко, но след като се окажеш извън него, страданията са толкова силни, че по-добре изобщо да не си бил там. Как може да не се изгуби положението в епицентъра? Като се има предвид изложеното в книгата, президентът не би трябвало да използва положението си за укрепване на култа към властта, а чрез силата на психичната енергия на милионите хора да насажда култ към знанията, доброто и любовта. Всички цивилизации на Земята са загивали поради култа към властта. Той е проява на отрицателната психична енергия, а знанията, доброто и любовта водят до положителни психоенергийни явления. Култът към властта, действащ на принципа «вземи властта по всякакъв начин», измъква от хората лошото и спомага да се формира негативна аура над страната, а култът към знанията, доброто и любовта води до формирането на положителна аура, която съдейства на прогреса. Известно е, че при комунизма всички лидери експлоатираха култа към властта, като оставяха и известно място за знанията и доброто. Ами Борис Елцин. За съжаление, този човек, победил комунизма, все пак не успя да се освободи от сладостта на така трудно постигнатата власт и попадна под влиянието на култа към нея. Той беше наистина народен герой и заслужено застана в епицентъра на човешките надежди, но не успя да се възползва от това. Народът очакваше от него велики съзидателни дела, но той, след като съзнателно повери икономиката на една от икономическите теории, се зае с всички сили да укрепва и засилва личната си власт. В борба с парламента, с Конгреса на народните депутати и дори жертвайки Съветския съюз, той постигна запазването и укрепването й. Но така и не разбра, че тя щеше да е още по-силна, ако беше направил съзидателни усилия. Егор Гайдар с теорията си за икономическото развитие отпадаше от епицентъра, а Елцин, който беше там, насочваше хората не към всекидневен съзидателен труд, а към политически дележи и борби. Жалко, че не разбра ситуацията, а вероятно и никога няма да я разбере. При него разцъфтяха корупцията и криминалните престъпления, обиращата народа групировка МММ и други подобни формирования, разигра се престъпната война в Чечения, банковият произвол достигна апогея си. Положителната психична енергия, насочвана към епицентъра и президента, започва да намалява. Озлоблението и негативизмът се засилиха и президентът от народен герой се превърна в куклено фелетонен персонаж. В борбата за власт Елцин забрави народа, който го изпрати в епицентъра на надеждите. За втори мандат беше избран само защото му противостоеше комунистът Зюганов, с когото хората асоциираха връщането на дяволски омръзнали им комунизъм с купонната система и празните щандове. В Русия обаче все пак има хора, които схващат вредите от култа към властта
и се възпират от съблазънта да попаднат в неговите обятия. Например, такива са президентите на Башкортостан и Татарстан Муртаза. Рахимов и Ментимер Шеймиев. Те се изолираха от законите и негативната аура на Русия и изцяло се отдадоха на съзидателна работа, не преследваха претендентите за техните постове, а насочиха цялото си внимание към грижи за хората, предприятията, кооперативите, фермерите и така нататък. Рахимов успя да обедини всички нефтодобивни, нефтопреработващи и енергийни компании в Башкортостан в единен комплекс, като целта му беше броят на посредниците, които са в състояние на гроздове да висят по проводниците, рязко да намалее. Това позволи печалбата да се насочи към развитието на производството, а не да се разхвърля по посредническите джобове. До голяма степен за това Башкортостан има стабилна икономика, което не може да се каже за много региони в Русия. Съвсем неочакван и твърде любопитен момент в политиката на Рахимов се оказа постулатът, който на простонароден език можеше да се изрази като фермата е място за крадене. В потвърждение ще приведа диалога си с някой си Фанис, който завежда ферма в един от кооперативите. Фанис, в твоята ферма крадат ли фураж? Попитах аз. Разбира се, почти половината. Кой? Ами всички, които живеят в селото. Без фураж как да изхраниш кравите? Не ни дават земята, техниката е колхозна, с председателя не можеш да се споразумееш. И ето, че крадат. Чакай, Фанис, нали по руския закон всеки колхозник може да вземе земя и да отглежда каквото поиска? Може би е по-добре да имаш собствен фураж, отколкото да го крадеш. Не е възможно. Председателят няма да даде. Ако раздаде цялата земя, каква власт ще му остане? А той иска власт. Затова е по-добре да се краде. Ами председателят краде ли? И още как? Знаеш ли колко крави има? Значи, излиза, че доячките работят, а останалите крадат. Да, доячките работят много, стават в 5 сутринта. А вкъщи имат и своя крава. Освен това, до фермата трябва да изгазят в калта 3 км. Вие охажвате ли доячките? Как щяло, никой не ги охажва. Защо, Фанис? Цялото село ще научи. Как, ако е през нощта във фермата, нали имаш кабинет там? Не е възможно във фермата. Защо, Фанис? Ами ако заведеш някоя доячка нощен във фермата, тутък си някой ще дойде да краде фураж. Муртаза Рахимов до голяма степен успя да пречупи тази порочна система на общественото стопанство, когато всеки колхозник краде, и страхувайки се от председателя, безгранично му се подчинява. Президентът на Башкортостан успя в много колхози да ликвидира тази система, да накара селените да вземат земята и да се самоуважават. Освен това, принуди колхозите да спрат да разоряват ливадите, да махнат много ферми от речните брегове, да не пасат добитък в горите и така нататък. Рахимов използва цялата си власт. Но я използва не за да я удържи, а за съзидание. Президентът на Татарстан Шеймиев приложи два възлови момента в съзидателната си дейност – гъвкава данъчна система и принципа «помагай на силния, а не на слабия». С тази система той спаси десетки предприятия от неминуем фалит. Например, след излизането на пазара в Татарстан стана неизгодно да се добива нефт, поради което 10 000 работници в тази индустрия трябваше да попълнят армията на безработните. Президентът ги освободи от всички данъци, като каза, че ще плащат от заплатата си само данък общ доход. Работниците при тези условия се възродиха, скоро производството стана рентабилно, а те се превърнаха в нормални данъкоплатци, запазили при това своя отрасъл. Същото може да се каже за Казанския медико-инструментален завод, който успешно се конкурира с световните производители на медицински инструменти. Същото се отнася и за военните заводи. Например, за производството на сръхзвукови бомбардировачи по 1 милиард щатски долара всеки и така нататък. Принципът «помагай на силния» води до бърз подем на силните и до фалит на слабите с последващото им поглъщане от силните. Слабите, попаднали в ръцете на силните, са принудени да се учат от тях на добра и продуктивна работа. Резултатите не закъсняват. Например, добивът от зърнените култури през 1996 година достига средно 28 центнера от хектар, а в много райони и над 60 центнера. Резултатите от дейността на Шеймиев в епицентъра на народните надежди се свеждат до това,
че вече няколко години Татарстан има средногодишен икономически ръст от 4,5%, докато в други региони на Русия се отбелязва ежегоден спад. Шеймиев е наясно с вредата от борбата за власт и успява да се отдалечи от култа към нея. Затова той започва да се ползва с всенародната любов и на руснаците, и на татарите. На поредните избори за него гласува 96% от населението на Татарстан. Човек, който не се е борил за власт, идва на власт повторно без всякакви усилия, само за сметка на народната любов. Ако президентите, които идват на власт, са наясно, че ще бъдат в епицентъра на надеждите, че властта може да се задържи само със съзидателна работа, а не с борба за нея, прогресът и всенародната любов не биха закъснели. Какво бих направил на мястото на президента на Русия, нескромно е да се дават препоръки. Въпреки това, искам да изкажа мнението си, като се опирам на анализа в тази книга. Едно, президентът трябва ясно да осъзнае, че е в епицентъра на надеждите на народа и че те трябва да се оправдават със съзидателен труд. Борбата за власт е сладка и винаги е в центъра на вниманието, но за народа тя е безсмислена. Съзидателният труд не е толкова забележим, разтегнат е във времето, но е единственият, който води към прогреса, за чието гарантиране е предназначен президентът. Лидери, посветили се на революции и борба за власт, влизат в историята, но осигурилите съзидателен труд и прогрес стават народни герои. Две, президентът трябва да знае, че съществува светът на психичната енергия, поради което над страната може да надвисне негативна или позитивна аура. Три, президентът на Русия трябва да е наясно, че сега повечето хора в страната представляват нещо като прословутия посткомунистически шлосерна, който се възмущава от хорските мръсотии, но и самият той ги върши. Отрицателните емоции за дреболии, мърморенето и некачественият труд на тези хора спомагат за формирането на негативната аура над страната. Необходимо е те да се превъзпитат. За целта, средствата за масово осведомяване трябва да пропагандират положителните инициативи. Президентът и правителството следва да предприемат редица мерки за въвеждането на санкции за нарушаване на чистота и за организирането и по входове, тоалетни, улици, пътища, села и на други места, както и за поощряване на работещите в това направление. Чрез спазването на принципа чистотата и редът на обществените места трябва да се въвеждат със собствени ръце, може да се постигне постепенно повишаване на културното равнище и добротата, а като следствие да се подобри качеството на труда. Четири, необходимо е да бъдат убедени средствата за масово осведомяване, че те наистина са четвърта власт и също носят отговорност пред народа. Ръководителите им трябва да са наясно, че безкрайното предъвкване на скандални истории, на горещи факти и борби за власт при недостатъчно внимание към положителните моменти в живота, научните постижения и инициативността съдействат за формирането на негативна аура над страната. Трябва да се подобри качеството на рекламата, да се изключи отвратителното зомбиране посредством дъвчещи полудебилни физиономии или издигането на дамските превръзки в ранг на единственото щастие в живота. Пет, президентът трябва да ограничи разходите за избирателни кампании за губернатори, кметове, народни депутати и преди всичко за президент. Това не са само пари, изхарчени на празно, те носят вреда, тъй като дават възможност на отговорни държавни постове да се промъкнат богати и корумпирани хора. Приемането на закон за равно финансиране на претендентите в избирателни кампании и строгото му спазване ще предотвратят негативизма, съществуващо обикновените хора спрямо властимащите. Изборите се превърнаха в хазартна и не винаги честна игра за милиони, насочваща акцента на вниманието от съзидателния труд към сладки обещания от типа на вълшебната покривка. Шест, в икономическата политика е целесъобразно да се проучи опитът на Шеймиев за използването му в общоруски мащаб и да се предприемат редица законодателни мерки. Дали добри резултати в Татарстан, като гъвкавата данъчна система и принципа помагай на силния. Истинският федерализъм е икономическа самостоятелност на регионите с делегиране на центъра на ясни общо федерални пълномощия и отчисляване на съответния федерален налог. Управляващите трябва да съзнават, че суперцентрализираната комунистическа икономика с прехвърляне на пари от регионите в центъра и последващото им връщане обратно, която продължава и сега, до такава степен е омръзнала на регионите, че московските министерски коридори са на езика на всички,
а московчаните изглеждат на жителите на периферията като закоравели бездушни бюрократи. Постепенно трябва да се избавим от негативизма към Москва, за да се повиши авторитетът на централната власт и да се избегнат сепаратистките настроения. Седем, понятието «новите руснаци» изобщо не е свързано с нов тип производител, а се отнася за посредници, умеещи в процеса на търговските операции да добавят своите 100-300%. Народът разбира, че те лесно изкарват пари и че процентът им в крайна сметка е от джоба на всеки човек. Затова техните мерцедеси, разкошни жилища, шикозни сгради на банки и други подобни се възприемат не като трудови, а като грабителски постижения. Това засилва негативизма в страната. Независимо, че посредникът запълни празните щандове на магазините и така свърши нещо полезно, трябва да се предприемат редица мерки, ограничаващи безкрайните доходи от подобни операции. Конкуренцията далеч не винаги може да намали цените и да задържи нарастването им. Затова не е възможно да се избегнат редица монополистични моменти. В много капиталистически страни е приета системата за лимитирани най-високи цени за основните видове продукция, от които се образуват и останалите цени. На посредника е разрешена печалба от 7 до 30%, а надвишаването се преследва от закона. Подобен подход спомага за снижаването на цените и инфлацията, ограничава свръхдоходите на посредниците и свързаните с тях престъпления. Но основното е, че дава приоритет на производителя. Президентът и правителството трябва да разберат казаното, дори ако техни деца и роднини са посредници в фирми и акционерни дружества. Парите не идват от въздуха, а преминават от един джоб в друг. Посредник, който ги прибира без ограничение, е вреден за обществото. Негативизмът, възникващо производителя към системата купи-продай, няма да доведе до нищо добро. Посредникът може да погуби страната. 8. Президентът трябва да спре банковият произвол, царящ в Русия. В това отношение показателен е примерът на Рузвелт, който временно ограничава банките и ги проверява. Резултатите водят до закриване на много от тях. След това в страната започва прогрес, корумпираността в обществото намалява, а престъпността се снижава. За да се оцени ролята на банките в обществото, достатъчно е да се видят най-красивите сгради в Москва и другите градове. Те са собственост на банките. Стойността на всяка от тях се изчислява на десетки милиони долари. Те са като символ на мощта и богатството, но и намек за това кой е реалният господар в живота. Откъде банките имат пари, за да строят суперлуксозни сгради? Те ги получават от свръхвисоките проценти при отпускане на кредити и свръхвисоките цени на банковите услуги. В развитите страни печалбата при отпускане на кредити е 5-7%, а в Русия 100-300%. Тоест, за всяка взета рубла трябва да върнете минимум 2. Така приходите на банките идват сякаш от небето, докато в същото време предприятията, които не могат да оцелеят без кредити, неизбежно отиват към фалит. Несправедливостта е толкова голяма, че дори не си струва да се обсъжда. Не може да се разчита, че конкуренцията между банките ще доведе до снижаване на лихвения процент при кредитите, тъй като съществува взаимно поръчителство помежду им. Ако пък дадена банка започне да се разорява, ръководството и едва ли ще бъде на загуба, тъй като ще успее да прехвърли пропадащите пари по чуждестранните си сметки. Световната беда са офшорните зони и швейцарските банки, които пазят тайната на влога, включително и за крадени пари. Представям си каква смелост е имал Рузвелт, за да постави на колене американските банки и да спре техния произвол, водещ до престъпност, корупция, спад в производството и негативизъм на народа към властта. Сигурен съм, че и у нас скоро ще се намери човек със същата смелост. Тогава луксозните сгради на банките няма да дразнят хората. 9. Русия винаги се е славела с развита наука и гениални учени. В периода на дивия капитализъм тя се оказа в задния двор, а всеки нов руснак, умеещ само да събира и изважда, е 100 пъти по-богат от професора. Президентът и правителството трябва да намерят средства и да възстановят разпадащата се руска наука. Наистина не всички изследвания, особено фундаменталните, се внедряват бързо в производството и дават печалба. Но науката също като спорта е престиж за страната.
Отново се връщам към М. Шеймиев, който полага основите на научен медицински център за 46 милиона долара, като по този повод заявява, че ако на лечение в Казан идват болни от цяла Русия и от чужбина, това ще издигне престижа на Татарстан, което в крайна сметка ще се изрази в инвестиции в икономиката на републиката. Така е с М. Рахимов, който започва строителството на нов комплекс на нашия общоруски център по очна и пластична хирургия, независимо, че е руски, а не башкирски. Науката обаче не е само престиж. Тя установява йерархията на знанията, която по законите на психичната енергия противодейства на негативните психични явления. Ако предположим, че в телевизията и вестниците бъде включена рубриката «Среща с учени», обикновените хора, включително и Шлосерът на, на следващия ден оживено ще обсъждат проблема, а няма да мърморят или ругаят мръсния вход. Знанията, доброто и любовта са основата на съществуването на торзионните полета на онзи свят. А както е известно, ние не сме само физическа форма на живот на Земята, а и деца на онзи свят. 10. Президентът трябва да издигне патриотизма в страната. Американците са наясно с това. В техния менталитет отдавна е закодирано желанието им да имат вкъщи знамето на страната и да пеят държавния химн. Руският патриотизъм никога не е падал толкова ниско. Ролята му не бива да се принизява. Той е и бойният дух на армията, и желанието за труд в името на страната, и любов към родината, и ред други неща, които не могат да се пипнат с ръка, но имат колосално значение за живота ни. Патриотизмът също е категория на положителната психична енергия и противодейства на страшния негативизъм. Обобщавайки мислите си за преустройството на нашата родина, бях впечатлен, че повечето от тях се отнасят до неразбираемата и само интуитивно усещаната област на човешката психична енергия. Очевидно фактът, че сме рожба на вълновата форма на живот на онзи свят, налага по-значим отпечатък върху нас, отколкото желанията да хапнем, пинем и поспим. След Хималайската експедиция вече бях убеден, че животът на Земята е създаден от онзи свят, за да се усвои физическият. Затова в процеса на това освояване трябва да използваме не само физически методи, но и родоначалните психични принципи на онзи свят, в чиято основа са доброто, любовта и знанията. Мисля, че Русия ще се стане най-мощната страна в света, когато посткомунистическият мърморещ и цапащ Шлосерна се превърне в прототип на донската казачка Ирина, украсяваща обществения вход – доброто, любовта и злото. В края на книгата планирах да обобщя изложените факти и логически построения. Но неочаквано и за мен самия осъзнах, че в основата на тези удивителни природни явления са единството и борбата между простите и добре известни понятия – добро, любов и зло. Колкото повече мислех като научен на тази тема, толкова по-значим и дълбок смисъл придобиваха тези думи, присъстващи във всички световни религии. В състояние сме да дадем само битово определение на понятията, като се позоваваме на примери от живота. За добрия човек съдим по намерението му да помогне в беда, по топлите думи, по безкорисността и по много други хубави качества. Злият човек асоциираме с завистливия, кариериста, престъпника, изменника и други подобни отрицателни типове. А любовта е чувство на душевен полет, прилив на енергия, обожествяване на другия човек и сладки безсънни нощи. Ако внимателно се съсредоточим в понятията добро, любов и зло, ще забележим, че тези чувствени категории не е възможно да бъдат измерени или анализирани с материални способи. Те са на подсъзнателно равнище и само скритият интуитивен шепот ни подсказва решението на чувствената главоблъсканица. Но силата му понякога е толкова значима, че изцяло попадаме във властта на чувствата и се подчиняваме на желанието да решим душевния проблем. Заради любовта са разрушавани цели страни, загивали са народи, стигало се е до световни открития. Завистта и властолюбието пък са водили до репресии и гибел на милиони хора. Къде са източниците на този интуитивен шепот, насочващ ни към доброто, любовта или злото? За да се постараем да отговорим на въпроса, ще разгледаме основните моменти на мирозданието и антропогенезиса, изложени в книгата. Материята, възникнала от абсолюта, се разделя на два свята – фин и физически. Физическият постепенно се изменя чрез формирането на галактики, звезди, планети и междупланетни газове. Финият свят,
т.е. на свръхвисоките частоти, също се променя, но по друг път. В него започват да се появяват усуканите полета, които постепенно се усложняват. Финият свят еволюира чрез развитието на усуканите торзионни полета на свръхвисоките частоти. Според нас, точно тези полета са източниците на нашите основни чувства – добро, любов и зло, чието интуитивен шепот дочуваме ежеминутно. Поява на доброто, знанията и злото. Торзионният ефект, т.е. усукването на полетата със свръхвисока частота, има голям еволюционен смисъл. Във вътрешността им се съхранява информацията. Тя има и обратно въздействие върху торзионните полета, като съдейства за усложняването им и за още по-доброто съхраняване на информацията. Полевият пренос и съхраняването на информация не са нещо свръхестествено, ако си представим телевизията и радиото. Едни сили, бушуващи във финия свят, водят до усукване на свръхвисокочастотните полета, а други – до обратния ефект. Първите са полезни, т.е. вършат добро деяние, тъй като позволяват да се съхрани информацията. Силите с обратен ефект са вредни, т.е. вършат зло деяние, тъй като изтриват информацията. Психичната енергия, според физиците, е в диапазона на свръхвисоките частоти и има пряко отношение към финия свят. С други думи, в процеса на мисленето използваме енергията на финия свят, а мозъкът ни съдейства за усукването на торзионните полета на душата. Затова много физици правят пряка аналогия между финия свят и този на психичната енергия, а за души на хората смятат концентрата от енергия на финия свят във вид на усукани полета. От тук и изводът, че процесът на усукване на полетата във финия свят, който съхранява информацията, асоциираме с доброто, а обратният процес, изтриващи информацията, с злото. Изпитваме добро и зло, защото сме продукт не само на физическия, но и на финия свят. Доброто и злото са фундаментални категории на финия свят, които са основата на развитието и еволюцията му. Ако побеждава доброто, в торзионните полета на финия свят се съхранява информация и възниква знание. Ако побеждава злото, знанието се разрушава. Знанието, в чиято основа е информацията за опита в борбата на доброто с злото, спомага за победата на доброто и за еволюционния процес. Затова може да се говори за единство на доброто и знанията, които да се представят като единна категория – добро плюс знание. Първични, вторични, третични – добро и зло. В началния период от еволюцията на финия свят съществуват само първично добро и първично зло. Борбата между тях се води не на живот, а на смърт. Ако побеждава злото, унищожава доброто. В тази безкомпромисна борба все пак побеждава доброто, тъй като действа съвместно със знанията. Злото започва да изчезва. Но успоредно започва да се забавя и прогресът в еволюционното развитие на финия свят, тъй като знанията са преди всичко информация за опита от борбата на доброто със злото. Злото също има еволюционен процес, за да противодейства на доброто, създало знанията и ползващо ги за борба със злото. Възниква вторичното зло. Ако първичното зло представлява енергия на финия свят, която поврежда торзионните полета и изтрива записаната в тях информация, вторичното зло е енергия, усукваща свръхвисоките частоти на финия свят в обратна посока, противоположна на доброто. Такива зли или негативни торзионни полета също могат да съхраняват информация, която е опит за борбата на злото с доброто и се използва за тази цел. В отговор на появата на вторичното зло идва и вторичното добро, като сложни позитивно усукани торзионни полета, запазващи информация от опита в борбата с вторичното зло. Появява се противоборство на позитивните и негативните знания. В отговор на появата на вторичното добро идва третичното зло, като още по-сложно усукани негативни торзионни полета, съхраняващи информация от опита за борба с вторичното добро. След третичното зло се появява и третичното добро, като силно усукани позитивни торзионни полета, запазващи информация от опита за борба с третичното зло. По-нататък се появяват четвъртичното зло и добро и така нататък. Постепенно възникват изключително сложни торзионни полета на финия свят, които съдържат едновременно огромна позитивна и негативна информация. Вече си противоборстват не само доброто и злото, но и позитивните и негативните знания.
От тук следва, че злото е неизкореним атрибут на еволюцията, без който ще спрат прогресът и развитието на торзионните полета на финия свят. Защо тогава не говорим за равенство на приоритети на доброто и злото? Защо отдаваме предпочитание на доброто и точно с него свързваме прогреса и развитието? Отговор можем да получим, ако си припомним за първичното добро и зло, които си противоборстват на принципа на безкомпромисното пълно взаимно унищожение. Борбата между доброто и злото спомага за прогреса, ако преминава на десетерични, деветерични или третични равнища. Но не дай Боже борбата да достигне първичното равнище. В случай на победа на злото на това равнище ще се изтрие цялата информация от торзионните полета на финия свят и ще настъпи информационен крах. Природата ще трябва да започва от начало. Затова силите на доброто не бива да допускат победа на злото на едно. Второ, трето и други равнища, защото злото може да достигне първичното равнище и там също да победи. Тъй, че не трябва да се примиряваме с злото и да помним, че равнодушието към него е нещо страшно. Какво е любовта? В еволюционната борба между доброто и злото и в двата случая присъстват знания. Има един момент, който съдейства везните да се наклонят към доброто. Той се нарича любов. Какво е любовта от гледна точка на хипотезата за торзионните полета на финния свят? Тя е ускоряване и усилване на позитивното усукване на полетата на финия свят под въздействието на други позитивни торзионни полета. Две положителни или добри торзионни полета при контакт са в състояние да усилят степента на взаимното си усукване, поради което се подобрява противодействието на негативно усуканите торзионни полета, по-добре се запазва информацията и се появява възможност за възприемане на нови знания. Негативните или злите торзионни полета не могат при взаимен контакт да усилват степента си на усукване. Затова злото няма любов. То има само самолюбие, тъй като вторичното, третичното и другите равнища на негативно усуканите торзионни полета в рамките на един комплект торзионни полета са в състояние взаимно да се усилват. Любовта действа преди всичко върху първичното, главното равнище на торзионните полета, като го предпазва от проникване на злото, което може да изтрие цялата информация и да разруши душата. При паритет на знанията, които имат доброто и злото, любовта е способна да спаси душата. Поради любовта доброто в крайна сметка винаги побеждава. Точно тя е гарант за запазването и получаването на знания в усуканите полета на финия свят. Тя е една от основите на вълновата форма на живот. Как е организиран онзи свят? В тази книга, опирайки се на данните от съвременната физика и религиозните писания, стигнахме до извода, че онзи свят е вълнова космическа форма на живот във финия свят. Когато анализирахме понятията добро и любов, знания и зло от гледна точка на физиката на финия свят, предположихме, че те са в основата на функционирането на онзи свят – вълнова космическа форма на живот. Трудно е да си представим, че може да съществува. Всъщност, какво е животът? Той е преди всичко способността на материалния субстрат да запазва и предава информация, както и да се самоусъвършенства, т.е. да върви по пътя на прогреса. Ако в основата на земния живот са запазването и наследяването на информация посредством генетичния апарат, в основата на вълновата форма на живот са съхраняването и предаването на информация в торзионните полета на финия свят, а прогресът на вълновата жизнена форма се осъществява чрез единството и борбата на доброто и злото. Появата на вторични, третични, четвъртични и така нататък добро и зло, както и взаимното усукване на добрите торзионни полета при контакт, водят до формирането в онзи свят на изключително сложни полеви структури, способни не само да запазват и предават информация, но и прогресивно да се самоусъвършенстват. Тези изключително сложни концентрирани енергии на финия свят, които образно може да се представят като многослойни усукани полета, са душите. Главната част на душата, съхраняваща основната информация, е духът. Той, както е известно, е безсмъртен. Тоест, главната информация, еволюционно създадена и съхраняваща се в торзионните полета на финия свят, е безсмъртна. Торзионните полета на душата могат да изчезнат, т.е. записаната в тях информация може да се изтрие. Но главните торзионни полета на душата, т.е. духът, в който е записана основната информация, остават вечни. В религията има понятие добър и зъл дух.
Очевидно това наистина е така. Единият дух държи главната информация, състояща се предимно в позитивни торзионни полета, а другият – предимно в негативни торзионни полета. Еволюционният процес на онзи свят е заложен като борба на доброто и злото и обратно. Затова всеки дух има и добро, и зло начало, но в единия случай преобладава доброто, а в другия – злото. Добрият дух обаче има повече шансове да се самоусъвършенства, защото е способен да усили усукването на позитивните си торзионни полета чрез въздействието на друго торзионно поле. Затова религията постоянно пропагандира любовта като основа на прогреса и живота. Ролята на любовта като усилвател на добрите помисли при контакт на душите се състои и в това, че в процеса на еволюцията на онзи свят духовете започват да контактуват помежду си и постепенно се обединяват във всеобщо информационно пространство. Появява се общност на духовете, свързани с нещо като компютърна мрежа, което води до създаването на информация с общ характер за всички духове. Значението и с усложняването на всеки дух в процеса на еволюцията става все по-голямо, тъй като прогресът, заложен като борба между доброто и злото, трябва не само да се саморегулира в рамките на всеки отделен дух, но и да се подлага на общо коригиране в рамките на цялото всеобщо информационно пространство. Общите функции започват да се предават на групата на най-развитите духове, при които постепенно се появяват общи торзионни полета с записана в тях информация с общ характер. Ръководните функции на това пространство, спрямо всички с цялото многообразие на обединените в него духове, водят до ускорено развитие и усложняване на тези общи торзионни полета. В тях се съсредоточава огромна информация, която се използва за управляване на целия вълнов живот на онзи свят. Този изключително мощен по информационен капацитет и мисловни способности концентрат от енергия на финия свят, който може да се представи като супер многослойни торзионни полета, наричаме Бог. Той е центърът на управление на вълновата космическа форма на живот или онзи свят. Всъщност Бог е космическият разум. В религиозната литература често се напомня за великия дух на злото, който противоборства на Бог и ръководи всички зли деяния. Във връзка с това може да се предполага, че съществуват два центъра за управление на вълновата космическа форма на живот – позитивен център за управление и негативен център за управление. Дали това е така? Трудно ми е да съдя, тъй като разумът ми е нищожно слаб в сравнение с космическия разум. Мисля обаче, че два Бога няма на доброто и злото, а има само единен Бог. От вече изложените размишления е очевидно, че борбата между доброто и злото е основа на еволюционния прогрес на онзи свят, че всеки дух включва в себе си както добри, така и зли елементи, за да има постоянен стимул за самоусъвършенстване. Бог като централен супермощен дух включва и положителни и отрицателни елементи на психична енергия. Бог не може да бъде толкова добър, тъй като управлението на живота изисква както добродетели, така и наказания, а борбата между злото и любовта са основа на прогреса във вечната космическа форма на живот. Божествената добродетел трябва да възприемаме като височайше похвала за борбата с злото, а божественото зло деяние – като наказание за отказа ни от борба с злото и извършване на унищожително зло деяние. Бог никога няма да се откаже от необходимото присъствие на елементи на злото, тъй като само в борба с злото ще се постигне знанието – основата на мирозданието. Затова в обичайното Бог един се влага не само смисълът за единството на всички видове религии, но и смисълът за единството на добрите и наказващите деяния. Бог има колосален потенциал за любов, защото е създаден в резултат на любов. И добродетелта, и наказанието, идващи от Бога, във всички случаи ще бъдат свидетелство за истинската велика любов. Бог е преди всичко добро начало, тъй като е резултат от победата на доброто и любовта над злото. Не трябва да се забравя, че знанията са преди всичко опитът от борбата на доброто с злото, а запазването им и получаването на нови знания са основата на живота, защото точно по това живата материя се различава от мъртвата. Логично е Бог също да има противодействащо начало, за да се развива. Противоречието е в самия Него – добро и зло. Може би има и външни противоречия под формата на други богове в други пространствени измерения или светове, но това е областта, в
която слабият човешки разум няма възможност да проникне. Онзи свят според нас има следните основни принципи на функциониране. Възникнал като единство и борба на положителна и отрицателна психична енергия. Той еволюционно се развива чрез съхраняване на информация за опита от борбата между доброто и злото в торзионните полета на финия свят. Получаването на нова информация дава превес в борбата между доброто и злото. При пълна победа на злото ще се изтрие цялата информация и ще настъпи информационна смърт. Затова във вечната борба между доброто и злото предимство има доброто. То се реализира чрез любовта. Способността на позитивните торзионни полета да усилват степента на усукването си при взаимен контакт. Любовта способства за обединяване на концентрираните психични енергии, съхраняващи главната информация в единна система и за оформянето на център за управление на информационното пространство под формата на супермощен дух. Любовта създава Бога, онзи свят и земният живот. Като се развива в съответствие с тези принципи, онзи свят достига изключително високото еволюционно равнище на вълновата космическа форма на живот и се появява необходимостта да се усвоят и други видове материи, в частност физическият свят. Абсолютно съм убеден, че физическият живот на Земята е създаден чрез уплътняване на духа. Всички теории за възникването му чрез самозараждане на сложни молекули и концентрирането им в живи организми не издържат на сериозна критика, както от гледна точка на религиозните, така на съвременните физични и химични познания. Основното, което не могат да обяснят тези теории, е самовъзникването на генетичния апарат, чиято невероятна сложност не се поддава дори на частично научно разбиране. И наистина е трудно реално да се възприеме как група молекули на ДНК само на една клетка могат да съдържат и наследяват информация за живота на целия човешки организъм, включително на всяка негова клетка и молекула. Но още по-трудно е да се осъзнае как се е самосформирал този удивителен информационен капацитет на молекулите на ДНК. Ако се изходи от хипотезата за създаването на живота чрез уплътняването на духа, обяснение може да се намери значително по-лесно. Еволюционният процес на онзи свят, преминал през единството и борбата на доброто и злото и натрупването на информация в торзионните полета на финия свят, води до формирането на сложни и високо организирани структури на финия свят – духовете. С централния супермощен дух, Бог, е намерен начин за пространствени изменения и уплътняване на духовете с влизане в материята на физическия свят. Все още недобре разбираме организацията на финия свят и само предполагаме за същността на материалния му субстрат. Но в източните религии е добре известна материализацията на мисълта, т.е. преминаването на материята на финия свят в физическа субстанция. Затова предполагам, че генетичният апарат на земните организми е създаден чрез физическа материализация на фината субстанция на духовете. С други думи, земният генетичен апарат е физически отпечатък на фината структура на духа. Той обаче е значително по-примитивен в сравнение с духа и представлява само негов частичен отпечатък. Мисловните и много други способности остават все пак при духа, който незримо присъства у всеки човек. Онзи свят с уплътняване и материализация на духа създава добра самовъзпроизвеждаща се машина – човешкият организъм, чрез който човекът живее във физическия свят, както и околният свят – растения, животни и така нататък. Хипотезата за възникване живота на Земята чрез материализация на елементите на вълновия космически живот може да изглежда принципно нова, а може да се смята и за един от вариантите на религиозната представа за уплътняването на духа. Същността обаче не е в това. Главното е, че тя дава възможност да се обяснят много неразбираеми факти и по друг начин да се погледне на човешката история. Еволюционният процес на материализация на духа върви в продължение на милиони години. Хората от първата раса са повече дух, отколкото материя, но от тях вече е формиран първичният генетичен апарат, който дава възможност чрез пъпкуване и делене да се наследява все още рехавото физическо тяло. Тези хора все още не са отделени от онзи свят, живеят по законите и принципите на вълновия космически живот, но вече имат земна физическа обвивка. Чувстват се повече представители на онзи свят, отколкото земни жители. Понятията добро, любов и зло за тях са значително по-важни, отколкото материалните проблеми на Земята.
Хората от втората раса живеят основно като тези от първата, макар че земната им обвивка става по-плътна, а генетичният им механизъм на физическото тяло по-съвършен. Хората от третата раса вече имат достатъчно плътно физическо тяло, представено в ранния период от огромно четирирако или дволико същество, а в късния период от двурък и еднолик гигант. Духът, вселил се в тялото на лемуриеца, напълно запазва връзката с онзи свят. Принципът Сохм не действа. Лемуриецът живее повече по законите и принципите на значително по-високо организирания онзи свят, но активната му дейност в физическия свят го кара да не бъде равнодушен към земните грижи. Хората от четвъртата раса също запазват връзката на духа си с онзи свят, но земните материални грижи вече им стават по-близки. Понятията добро, любов и други категории на онзи свят постепенно отстъпват, като започват да преобладават интересите на физическото тяло. Хората от петата раса могат да се нарекат роби на физическото тяло. Духът, отрязан от онзи свят чрез принципа Сохм, започва да изпълнява не функции за връзка и единство с онзи свят, а за обслужване на физическото тяло. Основните категории на онзи свят – добро, любов и зло – напомнят за себе си само като интуитивен шепот. Материализацията на фината материя на духа води до създаването на самозараждащите се физически човешки тела и околния жив свят. Но животът на човека не е възможен без участието на онзи свят. Във всеки човек има дух, който живее на планетата в красива машина – човешкото тяло. Ние, земните хора, сме продукт на усвояването на Земята, на приспособяването на вълновия космически живот към физическите условия. Затова земният живот е дух плюс физическо тяло. По аналогия може да се приеме, че вълновият космически живот е създал физически живот и на други планети във Вселената. Навярно за материализация на духа са използвани други химически елементи и молекули, характерни за всяка конкретна планета. Навярно условията на планетата налагат своя отпечатък върху размерите на физическото тяло и строежа на органите на тези хората. Но те по принцип трябва да приличат на нас, тъй като също са продукт на материализацията на духа и на единната съзидателна дейност на онзи свят. Могат да изпитват добро, любов и зло, тъй като са единни категории за целия вълнов космически живот и космическия разум. Създадени са на принципа дух плюс физическо тяло. Затова, когато усвоим телепатичния език, ще можем да общуваме с нашите братя от другите планети по начина на общуване на духовете помежду им, заложен в основополагащия онзи свят. Много посветени пишат, че някога земните жители са били лидери сред всички видове физически живот на различните планети, тъй като са постигнали най-голям прогрес. Този период очевидно обхваща живота на лемурийците. Лемурийският феномен. Лемурийската цивилизация достига невероятно високо равнище на развитие. Тя владее енергията на финия свят, посещава други планети със своите безшумни летателни апарати, общува по метода на предаване на мисли и така нататък. Знанията на онзи свят са открити за лемурийците и в същото време придобиваните от тях знания от живота им на Земята попълват запасите на онзи свят. Точно лемурийската цивилизация успява да попълни информационния запас на онзи свят с най-ценните знания за живота на Земята и досега е еталон за земни постижения. Следващите цивилизации не успяват да достигнат дори и малка част от равнището на лемурийците. Каква е причината за този толкова значим жизнен успех? Лемурийците живеят на Земята, но се чувстват рожби на онзи свят и ползват преди всичко неговите закони и принципи. Знаят, че силата и ролята на психичната енергия са несравнимо по-големи от физическата енергия, а човешкото тяло, заедно с душата, е най-висшето творение на Земята. Затова целия си плам насочват към самоусъвършенстването на човека и овладяването на енергията, заложена в самия него. Да се усещаш рожба или творение на онзи свят е много важно, тъй като точно това определя избора на пътя за прогресивно развитие. Детето на онзи свят ще се учи от своя прародител и няма да извърши най-големия грях – да се смята за Бог. Няма да мисли за самосглобяване на молекули в генетичния апарат, за произход на човека от маймуната. Няма да се чувства господар на природата. Нашата цивилизация за сега не умее да ползва космическата енергия, а тя е колосална.
Някои съвременни физици, например, смятат, че един кубически метър абсолют има енергиен потенциал, равен на мощността на 40 трилиона ядрени бомби. Затова няма необходимост да се ползват земни източници на енергия. Трябва да се овладее космическата енергия, а това може да го направи само човекът. Овладелите космическата енергия лемурийци ползват за това подходите, заложени на онзи свят. В основата им са простите понятия добро и любов. Те са наясно, че в торзионните полета на финия свят има колосална енергия, а доброто и злото като главни атрибути на тези полета са със същата колосална сила. Човекът като микрокосмос на макрокосмоса е способен чрез добро или зло да реализира енергията на торзионните полета на финия свят. При това лемурийците знаят, че използването на злото за получаване на енергия е рисковано, защото може да се получи взривоподобен информационно колапсиращ ефект. Затова използват доброто. Прилагат и любовта, за да усилят получаването на енергиен ефект от позитивните торзионни полета посредством контакт с други позитивни торзионни полета. За ариците доброто и любовта остават като приятни чувствени възприятия. Ние сме блокирани от принципа сохми, потопени в физическата материя, като дори не подозираме каква мощ имат тези на пръв поглед прости слова. За лемурийците не са били прости, а са ръководили живота им. Защо онзи свят, живеещ във финия свят, отдава енергията си на Земята за изпълнение на нейни нужди? Първо, земният живот е производен на онзи свят. Второ, енергията преминава на нашата планета за изпълнение на някаква добра мисъл, а реализацията й попълва информационното пространство на онзи свят. Основният енергиен феномен на лемурийците са мантрите, заклинанията, описани в много религиозни източници, те правят заклинания на своите апарати, като така зареждат акумулаторите им с енергия от финия свят. По подобен начин осигуряват енергия за работата на много други земни апарати, като използват себе си в качеството на най-мощна енергийна машина. Лемурийците знаят, че енергията на финия свят може да противодейства на гравитацията. На този принцип почиват строителните им технологии. Огромни каменни блокове се пренасят с поглед. С помощта на торзионен генератор, побиращ се над ланта, жонглират с огромен камък във въздуха. Най-голямото им постижение обаче е феноменът дематериализация-материализация. Те имат предвид създаването на физическото човешко тяло чрез материализация на духа и успяват да обърнат процеса към дематериализация. Същността му може да се изрази като информационен пренос, т.е. цялата колосална енергия за строежа на човешкото тяло се записва на торзионните полета на духа. С усилията на високо развитие лемурийски дух са създадени допълнителни свободни торзионни полета на душата, като в тях се е записвала информацията за физическото тяло. Духът с записаната информация за физическото тяло се мести където трябва и на основата на тази информация се сглобява човешкото тяло – материализация. Това става от атоми и обикновени молекули, което дава възможност за материализация при всякакви условия. Може да се говори за два типа материализация – еволюционна и чрез информационен пренос. Еволюционната върви дълги години, но информационният пренос се осъществява едва ли не мигновено. В процеса на еволюционното създаване на земния живот, духовете на онзи свят в лемурийския период стават толкова съвършени, а информационният им капацитет толкова значителен, че вече им е подвластен феноменът дематериализация-материализация от типа на информационния процес. Лемурийците успяват да го внедрят не само върху телата си, но и върху апаратите. Това позволява, например, на летателните им апарати да се появяват и изчезват мигновено. На основата на феномена дематериализация-материализация в края на своята цивилизация лемурийците създават Шамбала и Агарти. Част от тях, и особено тези от Шамбала, достигат дори до безсмъртие. Успяват да го постигнат чрез стимулиране с вътрешна енергия на регенерирането на клетките на организма, включително и на нервните. Осъществява се постоянно обновяване на физическото тяло. В основата на лемурийското чудо е осъзнаването на категориите добро, любов и зло като основни движещи сили на онзи свят и определянето на човешката същност като микрокосмос на макрокосмоса. Приели изначалната необходимост от постоянен прогрес,
тъй като човекът е заложен като саморазвиващо се начало в борбата между доброто и злото, лемурийците се разграничават от злото. Те обаче не допускат сляпа борба на доброто и злото. Успяват да използват колосалната мощ на доброто и любовта, като торзионните им ефекти не се пилеят в сляпа борба с злото, а пълноценно се използват за усъвършенстване на човека и живота на Земята. Колко важно е да се разбере необходимостта от постоянен прогрес. Колко важно е да не се допусне силите на доброто и любовта да се разпиляват в борба с тъпото зло. Колко страшна е думата пустота, лемурийците са наясно с това още от самото начало и достигат такова равнище на духовно развитие, че могат да водят диалог с Бога. Затова те наистина са божествено творение. Какво се случва с тях? Защо цивилизацията им загива? Този период е покрит с мрак. Може би и в техните редове се загнездва гибелната пустота. Доброто, любовта и сумати. Как да се постигне състояние на дълбоко сумати? Ламите смятат, че човек трябва да се концентрира върху любовта към човечеството. Когато го чуех, не можех да вникна в дълбокия му смисъл. Сега почти съм наясно с основния принцип за постигане на феномена сумати. А и читателят вероятно би трябвало да го е разбрал. Любовта е стимулатор на доброто. Силната любов, чрез усукване на позитивните торзионни полета, прогонва отрицателната психична енергия. Свободната от отрицателна психична енергия човешка душа се нарича чиста. Точно тя е в състояние да твори чудеса. В нея енергията не се разпилява за сляпа борба с злото и може да бъде изцяло насочена към изпълнение на дадена задача. Например, към законсервиране на човешко тяло за хиляди и милиони години, т.е. към постигане на сумати. При сумати торзионните полета на душата се напрягат крайно, привеждат всяка водна молекула в тялото в четвърто състояние, което спира всички обменни процеси в него и го прави твърдо. Водата е атрибут и материален субстрат на положителната психична енергия. Затова наличието на отрицателни елементи в душата не позволява да се постигне пълно сумати. Само чистата душа е в състояние да създаде феномена сумати. Генофондът на човечеството, изграден на Земята от лемурийците с чисти души, пазен в подземния свят и попълван с най-добрите представители от другите цивилизации, е резултат от великата победа на доброто и любовта. Адептите – нашето бъдеще. В недрата на нашата арийска цивилизация, потопена в материалното, някъде в Непал и Индия се срещат необичайни, като че ли откъснали се от този свят и много бедно облечени хора, които твърдят, че са на 300, 500, 1000 и повече години. Това са адептите. Твърденията им не звучат убедително и правдоподобно. Но точно те са нашето бъдеще. Те са се умели да поставят доброто и любовта в услуга на здравето и увеличаването на продължителността на живота си. С любов към Бога и медитиране успяват да усилват положителната енергия на душата и частично да избягват отрицателната, т.е. пречистват душата си. Да обичаш самия себе си е безсмислено, тъй като самолюбието е отрицателно качество. Трябва да се научим да обичаме живота, да обичаме Бога, Твореца на земния живот. Ако тази любов е силна и безкорисна, лечебният ефект ще настъпи от само себе си. Но е трудно да се научим да обичаме така. Трябва да се откъснем от земните проблеми и изцяло да се посветим на молитви. Човечеството вече е преодоляло физическото мазе и е тръгнало нагоре към духовното развитие. И затова съвременните адепти и някога ще се превърнат в жизнено активни, красиви лидери на човешкото общество и ще го поведат към разцвет. Доброто, любовта и ние. Роден в комунистическа страна, през целия си живот аз бях откъснат от религията. Моите предци, религиозни дейци, са подлагани на изключително жестоки ленински репресии. Когато през студентските си години изучавах някакъв материализъм и емпириокритицизъм и полагах изпити по атеизъм, винаги ме впечатляваше бясната ярост, с която бяха громени религиозните постулати. Защо е било необходимо? Наивно си мислех, нали религията зове към нещо хубаво – доброта, любов и вяра в Бога. Тогава не схващах, че доброто и любовта, преди всичко любовта към Бога, са като рибена кост в гърлото на комунистите, защото дълбокият смисъл на деянията им е създаването на свой Бог.
Желанието им е да принудят хората да обичат новия Бог, нищо, че е в разрез с цялата човешка природа. По-късно, когато четях религиозни писания, не спирах да се изненадвам от безкрайното и дори досадно акцентиране върху проблемите на доброто и любовта. От книгите на Великия Сатия Саи Баба, който пред всички твореше чудеса, определих основната насока на мощното му мислене – любовта. Едва когато, ползвайки научно-логичния подход, приключих с философския анализ на получените резултати от хималайската експедиция, започнах да осъзнавам дълбокия смисъл и на религията, и на думите на Саи Баба, и на много други автори, където се разсъждава за доброто и любовта. Те са главното съзидателно начало в човешкия живот. Аз съм обикновен представител на потопената в материалното раса на арийците. Мозъкът и мисленето ми са нищожно слаби в сравнение с мисловната мощ на лемурийците, още повече с космическия разум. Но дори и така, при логически анализ на отделните факти, стигнах до удивителния извод. Доброто и любовта са основополагащите категории в човешкия живот, определящи прогреса. Никога преди не съм придавал значение на изрази като пречисти си душата. Разкай се или не вземай грях на душата си. Струваха ми се скучни и неразбираеми. Когато обаче четях Николай Рьорих, отново срещнах понятието чиста душа. Той пише, че загадъчната Шамбала се населява от хора с чиста душа. Какво ли е пък това? Мислех тогава. Защо всички религии отделят толкова внимание на пречистването на душата? Попитах един познат поп. Той ми прочете проповед, от която аз като учен абсолютно нищо не разбрах. Наистина, попът от дълбоката провинция, научил на изуст редица проповеди и молитви, не можеше да ми обясни основния смисъл на понятието чиста душа. Но Рьорих, който беше и е мой кумир, постоянно насочваше вниманието си към нея. Защо? Сега мисля, че вече мога, макар и примитивно, да отговоря. Чистата душа е качествено ново състояние на душата и духа на човека, когато положителната енергия на торзионните полета не се изразходва за борба с отрицателната психична енергия, а изцяло се насочва към съзидателен процес. В чистата душа няма зло, в борба с което обикновено се зараждат знанието и прогресът. Липсата на стимулиращото влияние на злото в чистата душа се заменя с дълбокото осъзнаване на необходимостта от постоянен прогрес. Главният враг на чистата душа е пустотата. Преди никога не се бях замислял по този въпрос. Никога не са ми били симпатични хората, които безцелно прахосват живота си. Пустотата е страшният антипод на чистата душа, тя я погубва. Такъв човек, дори и да има добри помисли, с липсата на каквито и да било цели върви срещу самото човешко естество, което е постоянното саморазвиващо се начало. Да се постигне чистота на душата, според свамите и ламите, може само чрез колосална работа над самия себе си, чрез самореализация и дори самопожертване, но непременно заради някаква общочовешка цел, а не заради собственото самоутвърждаване. Ламите подсказват пътя към състоянието чиста душа, състрадание към хората и любов към човечеството. На пръв поглед тези думи звучат твърде абстрактно, но в тях е заложен основният смисъл на чистата душа – да се научим да изпитваме състрадание и любов към всички хора, не само към отделния човек, а не дай Боже да обичаш само себе си. Целта трябва да бъде непременно с общочовешки мащаб, но да се постигне това е извънредно трудно. В съвременното общество няма хора с чиста душа. Близо до това състояние са учените. Ученият, например, в медицината се обрича на многобройни лишения, преди всичко от състрадание и любов към болните. За истинския учен националността на болния, научният престиж и парите играят второстепенна роля. Положителната психична енергия на доброто и любовта в чистата душа, освободена от необходимостта да се бори с злото, може да твори чудеса. Едно от тях е сомати. Спомнете си разказите на ламите, че такова състояние може да се постигне чрез любов и състрадание към човечеството, а целта на сомати е да бъдеш представител в генофонда на човечеството, за да се превърнеш някога в пророк или прародител на нова човешка цивилизация. Друго чудо е феноменът дематериализация-материализация. Чудо е увеличаването на продължителността на живота и постигането на безсмъртие. Знанията на древните и религията сочат главния път за прогрес на човечеството – пречистване на душата и постигане на чиста душа.
В този случай положителната енергия на финия свят ще бъде управлявана от човека, ще му се открият знанията на онзи свят и той ще усеща огромния си енергиен потенциал. Подобно нещо вече се е случвало на Земята – лемурийците. А за пречистването на душата трябва да се научим да бъдем добри и да обичаме, необходимо е да не се страхуваме да бъдем състрадателни и да работим дори до самоизтезание за постигането на висока цел. Не бива да се щадим, тъй като човек изначално е създаден като саморазвиващо се начало. Потвърждават го многобройните примери с велики учени, които цял живот работят за постигането на дадена научна цел и до дълбока старост запазват свежестта на ума и младежкия си порив. Те са успели в една или друга степен да пречистят душите си. Най-страшно е, когато постигнеш нещо, да изпаднеш в леност и само да жънеш плодовете му. Читателят може да възрази, че са известни и зли гении – Наполеон, Ленин, Хитлер и други. Тези хора успяват да въплътят идеите и теориите в живота си, като преобръщат целия свят и сеят около себе си разрушение и смърт. Тогава не знаех, че в родоначалния за нас фин свят съществува паритет на положителната и отрицателната психична енергия, а информацията се ражда в борбата между доброто и злото. Злото също е в състояние в торзионните си обвивки да запазва информация за борбата с доброто и да твори недобро знание. Поради съществуващия паритет, далеч не винаги може да победи доброто знание. Понякога побеждава недоброто, което претворяват в живота точно тези зли гении. Но победата на злото е лъжлива, тъй като при пълната му победа на равнището на първичните добро и зло се изтрива информацията от всички торзионни обвивки, т.е. стига се до информационен крах. Потвърждават го деянията на всеки зъл гений, всички те претърпяват крах. Наполеон губи войната и безславно умира. Хитлер разрушава Европа и завършва със самоубийство. Уродливото ленинско деяние, комунистическото общество, безславно приключи съществуването си. Ако злите гении, въоръжени с недобро знание, поне малко се ориентираха в мирозданието и антропогенезиса, биха били наясно, че окончателната историческа победа принадлежи само на доброто. Тогава може би щяха да насочат гения си към съзидателното добро. В какви случаи може да побеждава злото? Вероятно само при липсата или недостига на любов като стимулатор на добри деяния. В общество, в което процъфтява любовта, злият гений никога няма да намери подкрепа. Как да се различи злата идея от добрата? Кое е мерилото за добро или зло? Мисля, че отговорът е даден в гениалния филм на Тарковски. Сталкер, идеята му е в това, че пришълци от космоса организират на Земята зона, в която загиват всички попаднали в нея. Зоната усилва основното чувство на човека – съвестта. Загиват онези, чиято съвест не е чиста. Значи мерилото за добро и зло е съвестта. Тя е усещане за появата на отрицателна психична енергия, която ще доведе до зли деяния. Ако използваме научния език, съвестта е усещане за усукване на торзионните полета на душата към негативна посока. Опетнената съвест е информация, записана в торзионните полета на душата, че в даден момент по определен повод е станало усукване на торзионните полета на душата към негативна посока. Тази информация във всеки подобен случай напомня, че не бива да се постъпва така. Тя е мъчителна и неприятна. По-добре да я няма, т.е. да не се върви срещу съвестта. Затова е необходимо да се вслушваме в съвестта си. Това дълбоко чувство винаги ще открие истината. Ако обаче веднъж се пренебрегне съвестта, в душата завинаги ще остане голямо мръсно петно. Радвам се, че останах да живея в Русия, а не заминах за Америка, където ми предлагаха много пари и чудесни условия за научна дейност. Не заминах заради съвестта си, защото моите приятели и колеги Амир Салихов, Сагит Муслимов, Ришет Булатов, Клара Захваткина, Рафик Нигматулин, Натан Селски, Валя Яковлева, Венера Галимова, Ляля Мусина, Неля Нигматулина, Слава Мало Ярославцев, Юра Василиев и много други, в най-трудните времена, когато бях загубил всичко заради еретичните си научни мисли, ме последваха в лишенията заради собствената си съвест. През студентските ми години в часовете по атеизъм постоянно се критикуваше понятието «онзи свят». Говореше се,
че хората са склонни към фантазии и измислят приказки, за да облегчат състоянието си при експлоатацията на трудещите се от богатите. До отровеното ми от комунистическата пропаганда съзнание не достигаше идеята, че няма дим без огън. Хора, разделени от морета и океани, вярват в едно и също. Значи наистина съществува някакъв общочовешки корен, останал в подсъзнанието ни от далечната и загадъчна древност. Знанията за Бога, онзи свят, рая и ада, подредени в религии и разпространени от пророците, сравнително лесно лягат в съзнанието на хората, защото съответстват на подсъзнателната човешка същност. Фантазии и приказки не биха могли да овладеят масите. В тази глава се постарах да опиша принципите на устройство на онзи свят, като се опирах на интуицията и научно-логичния подход. Не съм в състояние да докажа каквото и да било, тъй като съм само раб Божий, а обектът на изследването ми е значително над мен по жизнено природната си същност. Единственото, което мога да твърдя, е, че започнах искрено да вярвам в съществуването на онзи свят. Сега съм убеден, че след смъртта на нашето тяло няма да умрем, а ще продължим да живеем на онзи свят. След приключването на нашия живот на Земята, ще се освободим от блокиращия принцип Сохм, който не ни е позволявал да поддържаме връзка с онзи свят. Там ще усетим ясно духовната същност на човека и няма да се чувстваме на чуждо място, тъй като това е древната ни родина. Аз също съм блокиран от принципа Сохм, но вярвам, че приказките за рая и ада са истина. При изключително високата организация на онзи свят, в него навярно са формирани структури, наказващи или поощряващи земния ни живот. В противен случай ще бъде изпуснат ръководният елемент на онзи свят и Бога, а земният живот ще бъде оставен на самотек. Злите деяния, равнодушието и духовната пустота, проявявани на Земята, следва да бъдат наказани на онзи свят, а добрите деяния, любовта и самореализацията – поощрени. Това е необходимо, за да може при следващите превъплъщения на Земята да се допускат по-малко човешки грешки. Надявам се, че в бъдеще позитивните сили на Земята ще преобладават над негативните и няма да има глобални катаклизми или катастрофи, че в обществото ще се появяват все повече хора с чисти души, върху които няма да се разпростира блокиращият принцип Сохм. Те ще утвърдят главната същност на човека – микрокосмос на макрокосмоса. И ако някога доброто и любовта значително започнат да преобладават над злото, принципът Сохм ще бъде премахнат за цялото човечество. Тогава всички ще се почувстват истински деца на онзи свят, ще ползват огромните му знания и ще връщат своите знания там. В близко бъдеще ще се появи нова единна религия, основана не на приказни алегории, а на сериозен научен подход. Границите между държавите ще се премахват, ще възникне общ земен език. Ще прогресира общуването чрез предаване на мисли. Ще се създаде общоземно правителство по подобие на единния управляващ, център на онзи свят – Бога. Хората ще се учат от Бога да управляват, като по подобие на Него няма да използват злото, а ще се опират само на доброто и любовта. Завършвайки книгата, исках да дам последни препоръки във връзка с всичко казано до тук. Усетих обаче, че те ще заприличат на обичайна религиозна проповед. Дори се разстроих, защото моментално възникна асоциацията с скучния глас на служителя на култа. Но така и трябва да бъде, тъй като и религиите, и ние сме стигнали до общо заключение за пътищата на човешкото самоусъвършенстване с цел прогреса на човечеството. Въпреки всичко, няма да се сдържа и ще дам няколко препоръки. Сутрин, като излезете навън, се постарайте да гледате останалите с любов и да им казвате добри думи. Ще изпитате щастие, че към вас ще се стремят хора със своите беди и радости. Не се отчаивайте, когато срещнете неразбиране и злоба. Не отговаряйте на злото със зло, защото така е достойно и гордо. Не се превръщайте в проповедник празнословец, защото е безсмислено. Старайте се със своите деяния да показвате, че доброто ще победи злото. Вникнете в това, че без борба със злото няма да има прогрес, че тази борба е естественото човешко състояние. Без колебание наказвайте някого за зло деяние, тъй като наказание в името на доброто е проява на добро, а равнодушието е зло. Вслушвайте се в своята съвест. Работете до премаляване, не се жалете, изпитвайте състрадание, влюбвайте се.
Представете си лемурийската цивилизация. С каква красива мощ са бушували в нея любовта и доброто, които са били в основата на тази приказна цивилизация. А с каква невероятна мощ на онзи свят бушуват любовта и доброто, създали него и Бога. Всичко това ще го видим там. От кого сме произлезли? В прекия смисъл на думата ние, арийците, сме произлезли от атлантите. А цялото човечество на Земята е създадено от Бог и онзи свят. Човекът е продукт на победата на доброто и любовта над злото, а доброто и любовта са главните критерии за усъвършенстването на човека и прогреса на човечеството. В нашия физически свят все още има твърде много зло. Затова ни осигуряват. В дълбоки подземия се намира генофондът на човечеството, законсервирани хора от различни цивилизации, които не могат да бъдат пипнати, тъй като нашето полудивашко любопитство не струва кой знае колко. Ако се самоунищожим, те ще излязат и ще дадат нов клон на живота на планетата. За да не се случи обаче това, постарайте се утре, като излезете навън, да погледнете хората с доброта и любов. Тук разказът не завършва, ще има нови експедиции и изследвания. За тях ще научите от предстоящата книга «В търсене на града на боговете».